Добро утро! Денят започва. Аз съм Христина Христова. Благодаря ви, че отново се събуждате в нашата компания. Редактор на предаването днес е Габриела Габрилова. Ето какво сме ви подготвили в днешния ефир. 46-тия парламент започна работа, политически заявки за стабилност и диалог. Ще се случат ли обаче и на практика? Днес ще разговаряме в студиото с представители на партиите в Народното събрание, които приеха поканата ни. Тук ще бъдат Майя Манолова от Изправи се БГ, ние идваме, Надежда Йорданова от Демократична България и Кристиан Вигенин от БСП, Христо Гаджев от ГЕРБ СДС. А с анализатори ще прочетем какво стои зад обещанията и програмите, които очертаха от парламентарната трибуна вчера партиите. Засилен контрол в столицата, по улиците, нови 83 камери снимат нарушители, които карат в бус лентата. Достатъчни ли са взетите мерки, ще проверим на живо. Ще видим и какво е състоянието на подлезите на булевардите Гоце Делчев и България по ваш зрителски сигнал. Това и още ще видите, ако останете с нас до 9. Може да се включите и в анкетата ни на Facebook страницата на предаването. Днес ви питаме, трябва ли да бъде възстановена комисията по ревизията в Народното събрание? Галя Крайчовска и днес ще ви казва новините по света и у нас. Сега с акцентите. Добро утро! Добро утро и от мен. Депутатите вече започнаха работа и днес се очаква да сформират нови 4 комисии. Това ще бъде основният им фокус. Разбира се, има и положителни новини на 23-километров участък от магистрала Тракия между Чирпан и Стара Загора. Днес ще бъде открит. Следим и ситуацията с COVID разпространението. Под 100 са днес случаите, но все пак алармират от Здравно министерство, че наближава Делта вариантът и най-добрата защита срещу коронавируса е вакцинацията. В същото време в Атина, в Солон има много протести, сблъсъци с полицията. Там протестират срещу идеята за задължителна вакцинация. Но още след малко в новините. Да, неща, които вчера коментирахме в нашето студио с доцент Ангел Кунчев, главният държавен здравен инспектор, който каза буквално, че тази седмица май ще е последната, на която можем да се наслаждаваме на спокойствие. И август месец се очертава изключително сложен. И каза нещо много притеснително за делта варианта на вируса, че долната граница на заразените пада все повече и вече и децата са сред най-засегнатите. Ще коментираме и днес в предаването. Какво в спорта е, Иво? Добро утро. Добро утро. Щом това е последната седмица, аз тръгвам да излеземе малко отпуска, да си починим. Но отивай във Франция и Гърция. Ще видим. В кръга на шегата все пак започваме и с спортните вести, на които са така от последните часове. Лудогорец се не успя да спечели сблъсъка с Мура в Словения и на реванша ще трябва да се постарае повече, за да се класира в следващия кръг. Двата тима завършиха 0-0 в първия сблъсък между тях. Ще бъде интересно да видим какво ще се случи в Разград. Знаете, че Лудогорец беше без Клаудио Кешеро, който остана извън състава на Лудогорец. Какво друго може да кажем за спортната емисия? Понеже продължаваме за COVID темата, бих продължил с това, че така германските спортисти, които ще участват на Олимпиадата в Токио, 95% от германския отбор е вакциниран срещу COVID-19, което е една много позитивна новина за техният отбор. Иначе в спортните новини, разбира се, акцент върху ЦСКА и Локо Пловдив, защото и те започват участието си в европейските клубни турнири днес. За Олимпиадата доста интригуващи последни часове преди откриването на Олимпиадата тази година. Има нашия екип вече на място. Надяваме се, че все пак тя няма да бъде отложена, както вече се заговори часове преди откриването всъщност. А какво ще бъде времето? Павлета Терзийска ще ни казва от днес. Добро утро! Добро утро! Днес ни очаква предимно слънчево време. Ще има и малко облаци, но като цяло валежите вече ще са на доста по-малко места. Остава в сила обаче предупреждение от първа степен жълт код за областите Добрич, Шумен и Варна. Днес, тъй като там вятърът ще бъде силен, поривите ще превишават 50 км в час, възможно е да достигат и до към 70, дори 72 км в час. Още подробности за времето веднага след новините. Благодаря ти. Така слагаме началото на предаването в четвъртък сутрин. Започваме. Първи сме. В денят започва в четвъртък. Очаквайте.
политическите заявки в 46-тото Народно събрание. Какви са приоритетите на новите депутати? В студиото Христо Гаджев, Кристиан Вигенин, Надежда Йорданова и Майя Манолова. След първото пленарно заседание за посланията от парламентарната трибуна и възможен ли е диалогът? Наживо, след ареста на бракониери в Симитли, какви ще бъдат наказанията и какъв е контролът в горите? Опасен подлез в столицата, какво е състоянието на съоръжението и очаква ли се ремонт? Наживо, проверка на наш екип. Има ли нарушители в бус лентите в София и как се контролира движението? Днес акцент в предаването отново ще бъде политика, след като 46-тия парламент вчера се събра на първото си заседание. Станаха ясни някои важни неща, едно от които е, че отново ще бъде предложено да се състави комисия по ревизията в парламента. Затова на нашата фейсбук страница ви питаме, трябва ли да бъде възстановена комисията по ревизията в новото 46-то народно събрание. Знаете как да отговаряте с да и не. Знаете, че тази комисия беше оглавявана от Майя Манолова в предишния парламент. Днес тя ще бъде мой гост, така че ще говорим и за това. Първите коментари вече също са факт. Нека да ги погледнем. Ангел Нонов, задължително, най-после някой трябва да си платят за злоупотребите. Мирослав Малчев, хората чакат справедливост. Трябва да има чест, достоинство и човещина в управлението на държавата. Емилиан Стоилов, държавата е много зле навсякъде. Обществени поръчки, замразени, безработица, ниски заплати и бедност. Георги Божилов, с разследванията от миналата комисия се очертава доста силно да има обратен ефект и да бъдат осъдени някои от информаторите на комисията. Продължавайте да ни пишете и да гласувате. Малко по-късно, заедно с Галя Кречовска, отново ще отворим фейсбук страницата ни, за да обобщим вашето мнение по въпроса, както разбрахте. Също ще говорим и в предаването с Майя Манолова за това. А и не само. Разбира се, с останалите депутати, които също приеха нашите покани на днес, ще обсъдим и другите теми, които вчера възникнаха от Народното събрание. Защото сега всъщност ще започнем именно и с обобщението от парламентарния ден вчера. 46-тия парламент се събра за първи път на тържествено заседание след краткия живот на 45-тия и предсрочните избори. След като влязоха в почервения килим, депутатите бяха приветствани от доайена на парламента. По традиция, именно най-възрастни депутат открива заседанието. След краткия живот на 45-тия и предсрочни избори, 46-тият парламент се събра за първи път на тържествено заседание. След като влязоха по червения килим, депутатите бяха приветствани от доайена на парламента. По традиция, именно най-възрастният депутат открива заседанието. Благодаря. Разум, отговорност, просперитет. Тези думи председателстващата Мика Зайкова повтори неколкократно и призова депутатите да споделят своите знания и умения в полза на България. Нека да бъдем добри, нека да бъдем усмихнати, нека да бъдем конструктивни и да работим за мечтата на този народ, за просперираща България. Последва клетва на новите народни избранници. Заклех се! На добър час, дами и господа, очаквам от вас работа. Давам думата на представителя на Има такъв народ. О, да. Моля да ми извините. Е, бабите се правят. Нека да изслушаме химна на Република България и на Европейския съюз. Моля се, извинете. Този парламент е доста по-близък до реалността и до това, което желаят българските граждани. Това заявиха от Има такъв народ. Разговорите, които ще проведем с останалите колеги за посоката, в която би трябвало да тласне в страната, не мисля, че там имаме основни различия с повечето политически партии. Нито по тема на, по темата с главния прокурор, нито по темата с съдебната реформа, дори нито по темата за унизителните пенсии на нашите майки и бащи. От ГЕРБ заявиха, че предсрочните избори са задълбочили политическата криза. Смятат, че има блокаж на цели държавни системи. За нас изборният резултат е огромно предизвикателство.
което изисква от всички нас възстановяване на политическия диалог, прекратяване на войната между институциите и сформиране на национално единство. От БСП посочиха 4 държавнически предизвикателства: да се компенсира ниската легитимност на парламента, да има диалог, да се състави служебно правителство и да се доразгради стария модел на управление. Днес червената линия не е системни, антисистемни, протестни или статукво, а такива, които имаме воля да променим стария модел на управление, и такива, които искат да го запазят или просто да го скрият зад имитация на промяна. От Демократична България посочиха, че трябва да се започне с подготовката за задаваща се COVID вълна. Ще инициират и дебат за съдебна реформа. Ние трябва да покажем, че няма безотговорни носители на публична власт. И особено това се отнася за главния прокурор. Ние трябва да приложим смела съдебна реформа, конституционна реформа. Този път ние няма да внасяме и да предлагаме законопроект. Този път ние ще инициираме дебат. ДПС очакват всеки приоритет да се реализира в кратки срокове. Дадоха заявка за диалог. Ние от ДПС работим за това, как да стане така, че животът на всички български граждани да се подобри. И всеки да живее достойно, да работи и да бъде удовлетворен тук, в България. Изправи се БГ, ние идваме, поискаха справедливост. Настояват за преизчисление на пенсиите. Нашата главна задача в това Народно събрание е да изпълним волята на обикновените хора на България. Да живеят в справедлива, богата, просперираща правова държава. След декларациите, заявките и общата снимка започна мандатът и същинската работа на 46-тият парламент. Всички партии в 46-тия парламент са единодушни, че този път трябва да има редовен стабилен кабинет. Президентът Румен Радев заяви, че няма да бави връчването на мандата. В същото време победителите от Има такъв народ потвърдиха, че ще приемат мандата и ще подходят максимално отговорно към съставането на кабинет в диалог с партиите Демократична България и Изправи се БГ, ние идваме. В предаването още от деня Георги Свиленски от парламентарната група на БСП за България каза, че имат покана за разговор от страна на Има такъв народ. Първия ден на 46-тия парламент президентът Румен Радев не отправи послание от трибуна в пленарната зала. Пред журналисти припомни, че очаква да бъде създадено стабилно правителство. Аз съм убеден, че народните представители и политическите партии в парламента ясно осъзнават своята отговорност да излъчат редовен кабинет. Това е най-важното към момента. България не може да се позволи да пилее повече историческо време. Трябва да имаме кабинет. И то кабинет с широка и парламентарна и обществена подкрепа. Днес е денят на надеждата. Всички очакваме. Благодаря ви. Служебният премиер очаква час по-скоро сформиране на постоянен кабинет. За сега не коментира дали в него може да има министри от служебния. Ще има ли в него ваши министри? Не мога да коментирам личности. Мисля, че това, което коментираме в момента, е правителството да бъде създадено на базата на приоритети, на базата на програма, на базата на това, което е важно за българските граждани и за бъдещето на България. Първата сила Има такъв народ направи, както и обеща, вече да заявява какво ще прави в парламента и където му е мястото. Самия факт, че тук присъства Министерски съвет за разлика от миналия път, означава, че хората, които в момента стоят тук, не се срамуват да застанат пред нас. Когато президент Първанов... Когато президентът Радев даде мандат, ние ще предложим кабинет в следващите 14-15 дена, ако предварително заявените декларации за промяна на държавата, а не за желание за постове са верни, би трябвало да има правителство. Ако няма, вероятността да отидем на предсрочни избори поредни е голяма.
От ГЕРБ заявиха, че ще бъдат силна опозиция, но не на управляващите, а на хаоса и бездействието. Потвърдиха, че няма да подкрепят кабинет, без да е ясно кой носи политическа отговорност, защото знаят, че завършват с крах. След провала на 45-я парламент в най-важната му задача да излъчи управление на страната, сме изправени пред възможността България да се управлява от мнозинства по интереси, в които отговорността за управлението на страната няма да се носи от политическо лидерство. България е имала подобни кабинети на Беров и на Орешарски. От близкото минало знаем, че такъв тип правителства завършват с крах, а сметката за безвремието, безотговорността и грабежа, които носят със себе си, винаги бива плащана от българските граждани. ГЕРБ СДС няма да подкрепи такъв тип правителство. От БСП поискаха стабилно правителство и препотвърдиха казаното от тях, че са готови да правят кабинет, ако се стигне с мандат до тях. Ако първите два мандата не успеят и ако президентът реши да връчи третия, последната възможност на нас, да предложим приоритети, върху които да стъпим. Прозрачни разговори за тях. Състав на кабинет, в който да бъдат поканени министри от служебния кабинет и да гарантираме стабилност на държавата и сигурност на хората. От Демократична България очакват разговорите с Има такъв народ. Готови са за диалог по приоритетите си. Ние по тези приоритети ще говорим с всички. Защото Конституцията слага народен представител и съвест в едно изречение. Ние знаем кои сме, ние много добре знаем за какво сме избрани и затова без комплекси ще водим диалог с всяка една парламентарна сила и с всеки един народен представител, защото вярваме, че всеки тук е патриот, че всеки тук иска България да тръгне напред и водени от тази вяра ще разговаряме с всички. ДПС не изключиха управление на малцинството, но при условия на уважение и диалог. Ако заменим едно безвремие с друго безвремие, няма смисъл да си губим времето. Ако вместо от джипката, от телевизора чакаме какви постижения имат управляващите, няма смисъл да си губим времето. И всички, които поемат управлението, трябва да знаят. Няма време. Сменилите името си като парламентарна група на Изправи се БГ, ние идваме, са готови на разговори за кабинет. И нека се знае, че в мига, в който някой се обърка, че тук сме за реалити формат, че тук сме за социален експеримент с българските граждани, че тук сме за Фейсбук демокрация или за телевизията прави силата, за тънки партийни сметки или за други форми на подмяна и партиен инженеринг, ние ще излезем на площадите. Кога ще започнат разговорите между партиите за правителството и колко прозрачни ще бъдат те, предстои да разберем. Както вече ви казах, в минутите след 7:30 отваряме политическата тема в предаването и ще акцентираме именно на заявките, които направиха вчера в парламентарната трибуна, от парламентарната трибуна депутатите и за това, което смятат да правят в следващите дни и на консултации за съставане на парламент, на правителство. Сега към останалите теми в предаването. От 68 училища в област Руса едва 6 до този момент ще изпратят възпитаниците си на летен лагер по националната програма отново заедно. Причините са комплексни. Педагогическите съвети са се затруднили в определянето на критерии при избора на деца, а от друга страна учителите масово са излезли в платен отпуск. Много родители с готовност биха пуснали децата си на безплатен летен лагер. Диана Иванова има син, който ще бъде в 10-ти клас и е изявил желание да се включи в програмата. Но от гимназията, в която учи, все още няма предложение за това. До момента нямаме никаква информация от нашата гимназия, ще има ли или няма да има такъв лагер. И какви са причините, никой не ни е казал, както и не са неизвестни критериите. Оказва се, че повечето учебни заведения в областта не са готови да се включат в първия етап на националната програма. От гимназията по европейски езици смятат, че тя е полезна, но е обявена късно, след като учителите са си планирали летния отпуск. Проблем се оказал и начинът, по който трябва да изберат кои ученици да заминат.
Ние сме с 1300 ученици и е трудна организацията за такъв вид училище, в което трябва да са много групите, много да са учителите, които да са доброволци, разбира се, да заведат деца. Отчитам и фактора, че учителите са преуморени от работа с деца. Те също имат нужда от откъсване и не случайно това е техния летен платен годишен отпуск. Проблем е и синхронизирането на семейните ангажименти на децата с тези на учителите. От регионалното управление на образованието казаха, че до края на първия етап на програмата, който е до 31 юли, очакват да се включат още училища. Втория етап на програмата ще започне от 1 август до 1 септември и ще продължи до окончателното изчерпване на средствата. Ние считаме, че при нас този интерес ще продължи и през втория етап, дори и през времето, през което ще има допълнителни средства, които ще трябва да се усвоят. На 31 юли първи от областта заминават на летен лагер край морето възпитаниците на Русенското основно училище Никола Обретенов. За националната програма отново заедно са заделени 15 милиона лева от държавния бюджет, които ще стигнат за 6-дневна почивка на 30 000 ученици и придружаващите ги педагогически специалисти. Повечето от децата, които ще почиват по тази програма, са на Черноморието. Та какво ще бъде времето днес там, а и не само, ще ни каже сега Павлета Терезийска. Здравей отново. Добро утро. Ами малко по-ветровито е и в този час по Черноморието, както и в Сливен, но тенденцията е и там отслабване на вятъра през днешния ден. Вчера обаче жълт код за опасно силни пориви на вятъра имаше издаден в 13 области в страната. И определено се оправдаха тези прогнози. 72 км в час достигаше на моменти скоростта на вятъра в Оряхово, в Сандански, близо 65 км в час, Лом и Кърджали 61 и около 58 км в час бяха поривите в Сливен. А днес виждаме вече, че жълт код е обявен в три области в североизточната част от страната, Силистра, Добрич и Варна, като очакванията са поривите на вятъра там днес отново да са така между 54 и 72 км в час. Но определено вече не чак толкова ветровито време, както беше вчера. Малко по-ниски, освен това, ще бъдат и максималните температури, но пък и няма нищо лошо в това. Може би имаме нужда от малко прохлада след горещините през изминалата седмица. Максималните температури днес ще са в интервала между 25 и 30 градуса. През деня ще се радваме на предимно слънчево време. Ще има от време на време и облаци, но пък, както виждате, валежи на картата няма да има, така че да, определено през днешния ден ще се задържи времето почти без валежи. А вятърът днес и в планините малко ще поотслабне, ще бъде умерен с посока от север. Облачността там ще е променлива, но само на отделни места слабо ще превали. Максималната температура на 1200 метра ще бъде около 20 градуса, на 2000 метра 12. Виждаме вече какви ще бъдат и следобедните температури в планинските ни курорти. Така най-ниска на леко 15 градуса, но пък в Банско ще достигне 24, около 20-21 ще бъде в Боровец и Пампорово температурата днес следобед. Отиваме към морето сега с този прекрасен кадър, уловен по изгрев от Константин Насев. Над Черноморието днес ще бъде предимно слънчево с временни увеличения на облачността. Както споменах, валежи там днес не се очакват. Вятърът ще бъде обаче умерен до силен от север. Ще бъде и малко по-хладно в сравнение с останалата част от страната с няколко градуса. Всъщност малко по-ниски температури, под 30 градуса в интервала между 26 и 29 градуса. Но пък, Хриси, температурата на водата става все по-приятна, все по-топличка. Същата, колкото и навън в общи линии, отново в този диапазон. Да, 26-27 градуса е вече по нашото Черноморско крайбрежие, но имайте така предвид и бъдете внимателни, че вълнението на морето днес ще се усили и ще бъде 2-3 бала. Да, не пренебрегайте предупрежденията на спасителите, нещо, което говорихме в изминалите дни, особено там, където има и морски течения, те са изключително опасни. Опасни, да. Сега продължаваме да следим обстановката в Европа. Знаете, коментирахме, че имаше проливни валежи в Западна и Централна Европа. За съжаление видяхме и какви бяха тежките последици в резултат на наводненията. А природата показа своята опустошителна сила и в Хърватия. Ето тези кадри с наводнения, отново в резултат на силни дъждове, са от Сеона в източна Хърватия.
Днес на Балканите ще превали на отделни места в източната половина от полуострова и то в следобедните часове. Над крайните източни райони от Румъния ще бъде и ветровито. А Турция преживя най-горещият си ден, след като във вторник температурата в град Джизре в югоизточната част на страната достигна 49 градуса и една десета. И така всъщност само с една десета подобри рекорда, измерен в града на 27 август през 1961 година. Така че, Хриси, 50 градусови горещини в Турция. Да не съм чула оплакване за 33-34 градуса. То направо си е хладно. Да, на фона наистина на тези толкова високи температури. И като стана дума за високи температури, 40 градусови стойности, сушата и ветровете разпалват още повече пожарите в природния резерват Бернадес Реалес в автономната испанска област Навара, класифициран като световен биосферен резерват. Бернадес Реалес изумява със своите полупустинни пейзажи и се отличава с зашеметяващи контрасти. От една страна почти лунен пейзаж в Бардена Бланка, а от другата страна е по-зелената Бардена Негра с борови гори. Но виждаме, че в момента там определено тези температури, сушата, ветровете, както вече казах, създават проблеми и допълнително разпалват ето тези пожари. Дано скоро ситуацията бъде овладяна там, да, в природния резерват. Сега оставаме на Пиренеите, но в съседна Андора, която пък беше засегната от проливни дъждове. На следващите кадри ще помоля да сменим. Сега ще видим и улиците. Да, следващия линк, който съм ви изпратила, колеги. Ще видим как в столицата реки, улиците по-скоро приличат на реки. Такива кадри виждаме на все повече места в последните няколко дни, включително и в една китайска провинция, където имаше и жертви. Наистина, количество дъжд паднало за един ден, колкото за цяла година прочетох дори аз. Да, напълно е възможно и там. Имаше и кадри, пък аз попаднах в интернет, на вода в метрото, но наистина изключително да, високо ниво на водата в самото вагонче. Така че да. За съжаление, времето се показва отново. Климатичните промени са факт. Най-веднъж сме го отбелязвали. Благодаря ти, Павлета. Кратко прекъсване за реклама, уважаеми зрители. Иво Бързаков вече в студиото, за да ви каже след това спортните новини. Ден преди откриването на летните олимпийски игри, ние отново ще ви срещнем с наш представител в Токио. Борецът ни е Кирил Милов, завоюва квота за Япония и ще има възможност за първи път в своята кариера да се яви на олимпиадата. Младата ни надежда се прецели високо и ще направи всичко по силите си да представи България достойно. Вижте. Разкажи ни за началото на своята кариера. Как започна всичко? От каква възраст започна да се занимаваш с борба? Ами като цяло всичко почна на шега. Бях четвърти клас и един мой приятел ме помоли да отидем до залата по борба. Аз нямах представа какво значи, нали, борба, но реших да отида и да проверя, нали, какво е борба. И отидох и ми стана много интересно. Но като всяко дете ходех на тренировки по борба, но по-интересното ми беше да излизам с приятели и да играеме. Но като взех първият ми медал, чувството беше неописуемо. И реших, че искам да продължа да се занимавам с този вид спорт и ето сега вече ми е начин на живот. Това за теб е първа олимпиада. С какви очаквания заминаваш към Токио? Ами очакванията са ми големи. Аз не мисля, че има спортист на тази планета, който да не мечтае за олимпийски медал и да няма очаквания. Няма шанс този, който не е опитал. Всеки, който опита, има шанс. Но надявам се да дам всичко от себе си и да взема медал. Противоепидемичните мерки ще са доста строги. Това по някакъв начин ще ти повлияе ли? Ами не мисля, че ще ми повлияе. Съобразяваме се с мерките, както е за мен, така и за всички спортисти. Няма, нали, на някой да е по-различно. Така че, каквито и да са мерките, ние отиваме с целта за медал. Не ни интересуват мерките. Как протича подготовката ти? Къде те откриваме? В момента съм в град Тетевен с националният отбор на Куба. И тренираме, съвместни тренировки правим. Имах леки
имах леки проблеми и пропуснах няколко тренировки, но сега мисля, че ще наваксаме. Днес направих хубави тренировки и така. Разкажи ни колко е дълъг пътя до Токио. Пътя до Токио е много дълъг и трънлив, но важното е винаги, когато падаш, да се изправяш и да не спираш да мечтаеш, защото човек е голем, колкото са му големи мечтите. Но със сигурност не е много приятен пътя и не е много лесен, но трябва да го извървим и дай Боже да вземем медали. Преди няколко години ти взе сребърен медал от световното. Каква мисъл тогава ти мина през главата? Тогава, точно преди медала, 2 години преди това, пак преди световно първенство, си счупих крака 8 дни преди световно първенство. И точно на самото световно първенство аз бях в болницата и гледах световното от болницата. И тогава си казах, че това нещо няма как да ме спре и ще се труда много повече, за да го постигна. И когато се качих на стълбичката, чувството е неописуемо, не можеш да го опишеш с думи, но се чувстваш удовлетворен от всичкия труд, който си положил и от това, че си постигнал нещо. Да, аз се готвех за световното до 23 години, защото бях на 21 и се готвех за световното до 23, но тъй като Николай Байрако се контузи и ме попитаха треньорите дали искам да участвам, нали, дали мога да участвам. И аз им казах, разбира се, както преди казах, няма шанс този, който не е опитал. Всички други имат шансовете. Стискаме палци и пожелаваме успех на всички наши представители на Олимпиадата. Банята ще ви направи свидетел на важното и интересното с акцент, разбира се, българското участие. Така че не пропускайте дългите ни дълги ефири по Банята 1 и останалите канали на телевизията. Нещото, което обаче днес също не трябва да пропускате, е анализът, който ще направим и в студиото с депутатите, които приеха нашата покана да коментират и първия парламентарен ден. Нещо, което вчера стана ясно, е идеята отново да се възобнови и комисията по ревизията. Та за това и на нашата фейсбук страница днес ви питаме, трябва ли според вас тази комисия да бъде възобновена в новото 46-то Народно събрание. Да видим как върви гласуването при 69, включили се в анкетата ни до този момент, 42 на 31, доста равнопоставен. Уравновесени да. Си силите, да. Доста. В тази посока вървят и коментарите. Поля Тичева, да, задължително. Народът трябва да знае как и колко е откраднато от него. След разкритие да трябва прокуратурата и съдът да си извършат работата. Мястото на кръците и мафиотите в затвора. Тогава ще повярваме, че в страната има справедливост. Рози Топалова казва, нищо против комисии за разследване на свършено и несвършено с 31 годишна давност, а не избирателно, а по комисиите дано да им остане време и за работа, преди да се разпаднала държавата. Работа трябва. Работа. Наистина, вчера и това да. Беше и нещо, което каза и Мика Зайкова, че народа очаква да се свърши много, много работа. Да, може би и затова тази идея да нямат ваканция има резон. Нямаше до сега на парламент, така че няма от какво толкова много да са се изморили. Наистина, Ангел Нонов, задължително най-после някой трябва да си платят за злоупотребите. А Светослав Тури Мацов смята, че няма нужда комисията да се оглавява от Майя Манолова, самата тя постоянно да отправя закани за протести, пак ли ще затваря възлови кръстовища в София. Трябваше още първият път да ги пометат с сълзотворен газ. Какъв е проблема да се протестира, без да се нарушават правата на другите хора? Четем този коментар и на Димитър Кавалджиев, защото Майя Манолова ще бъде нашия гост в минутите след 7:30. Ще попитаме както за комисията по ревизията, която наистина тя оглавяваше в 45-я парламент, така и за плановете на тяхната парламентарна група сега. Добре, толкова от коментарите до момента. Продължавайте да ни пишете. Малко по-късно отново ще погледнем към тях. А сега към останалите сюжети от социалните мрежи. Групата за влязна в София. Стоян Михайлов. Европейска столица. Улица Житница на излизане от квартал Факултета. Миризмата не я коментирам, пише той. Отдавна не съм минавала в този район, но наистина като едно сметище е улица Житница. А в квартала, там когато се правят всякакви ремонти, това е основна улица за придвижване. Направо не може човек да повярва, че това е възможно. Наистина. Сюрреалистично изглежда. Не е възможно да се случва това в европейска столица и не само. Разбира се, във всеки един град подобно сметище. Не знам кой го е позволил, не знам и кой и кога ще го почисти. Но... А явно не от 2-3 дни, защото абсурд. Виждам дивани, да. Доста обемисти предмети са изхвърлени. И защото това е една много странна психология дори. Когато видиш, че някой някъде нещо е изхвърлил, решаваш, че и ти можеш това да направиш.
И ти се присъединяваш, прави се така наречената пирамида. Да. И се присъединяваше към подобни сюжети. Уникално. Отново. Да, уникално. Не знам, господине, който сте изхвърлил тази електрическа тротинетка, как, дали ви стана по-хубаво. Това е в, забелязано в Пловдив. Асен Мърджанов пише забелязана тротинетка в река Марица. Някой доброжелател е хвърлил от западната страна на Герджика, точно по средата на моста. Не е първият случай, който коментираме, но това си изисква доста сила, за да го хвърлиш ярост. Нещо го е доста. Може, да, в друго да си използвате силата. Мисля, защо, на кого пречи това возило, което е и екологично, и по-бързо се придвижваш? Е, на някой не му издържат нервите. Не издържат нервите, както случай, нали, Таня Гюрова пише в забелязано в София Мансийски ливади, усещам как някой откачил. Но това е елхичка и ми напомня за ония стар виц, нали, хората вече на море тръгват, а ти ми казваш, изхвърли елхата, изхвърли елхата. Айде, стига си досажда с това, изхвърли елхата. Явно някой е тръгнал за море и са решили семейство, че трябва да бъде изхвърлена тази елха най-после. Дошло и е времето, да. И наскоро в автобус 41, един много красив сюжет сега ще ви покажем, на Таня Стоянова го е уловила и пожелаваме повече такива да виждаме в градски автобус. Защо не? Автобусът е дистрибутор на усмивки, радост и добро настроение, пише. И ето има там една кана, от която се изливат и розички. Въобще е направено така с отношение към хората, които се возят, да им стане приятно. Това, което ония ден си говорихме, аз не съм забравила, че трябва да направя снимка. Но магазинчето с позитивни послания. Да, да, да. Нека с повече позитивизъм, особено пък да започваме деня си и да провокираме доброто. Примера, да не е само с, както казахме, виждаш, че изхвален буклук, защо да не го изхвалиш и аз. Ето сега някой друг шофьор може да направи пък нещо друго, подобно в своя автобус. Да заради с добро настроение всички. Отиваме в Малинова долина. Там доста неща можем да видим в столицата. Между другото, Петю Иванов, ако някой си ги познае, може да се потърси на улица Георгия Русев, 21, пише. То са козлета, то са кучета. Ако някой наистина си ги разпознае, нека да си ги прибере. Мен ми се виждат като обитатели, така улични. Може би те там си живеят. Да, свикнали са един с друг, очевидно. Само не знам тук кой е по-изплашен от животинките. Едно към друго така се гледат. Но хубаво в тези социални мрежи, че наистина, когато се изгуби домашен любимец, много бързо се задействат хората и е намерено писмото в бутилка. Ето, стигнало е вече, но има и парички вътре. Не знам на писмото или на 10 лева някой повече ще се зарадва. Бургаски подаръци. Видяхме тази снимка. Ето го и да, това семейство беше посетило по море или къде? По море. Желам и на вас, поне толкова щастие и любов, колкото и нашата. Изпийте едно кафе. Да, и ето по море. От по море. Такова писмо в бутилка е приятно да намериш. Изключително и романтично. Очевидно някой наистина искал да подари от своето щастие и да пожелая такова и на околните. А защо не? Сега е момента за подобни послания на морето. Благодаря ти, Галя. След малко отново към теб с новините по света и у нас. При това обаче, към една тема, която седим, защото знаете, вчера стана ясно, че е незаконен лов в района на Симитли. Заради това всъщност е задържан и бившия шеф на ДАНС Димитър Георгиев, президентът на футболен клуб Витоша Бистрица Сергей Ташков и действащ служител на ДАНС, както и на горското стопанство. Какви наказания могат да бъдат наложени и ще бъдат ли всъщност наложени? Сега ще ни каже Владислава Миланова. Добро утро! Добро утро! Нарушителите са се движили по този път с два джипа, а в багажника на един от тях е намерено и диво прасе, мъртво. Също така са намерени и ловни оръжия. Предстои първо да бъде направена експертиза, ветеринарна, както и балистична, която да докаже от чие оръжие е произведен изстрелът. Но за сега обвинения още не са повдигнати, а задържаните вече са пуснати от ареста. Това е станало вчера вечерта. Ако бъде доказано нарушение, наказанието е до година затвор или глоба от 100 до 300 лева. А сега повече за случилото се ще разберем от инженер Дамян Дамянов, който е директор на Държавното югозападно предприятие. Добро утро! Какво точно се е случило? Случай вече е известен. Значи миналата вечер към 11 часа са задържани нарушители с два джипа. Оръжието точно не е известно още какво е, колко броя пушки са и отстреляна дива свиня.
свинята е прибрана като веществено доказателство, предстои ветеринарно-медицинска експертиза да се установи дали тя действително е отстреляна или е блъсната, или е намерена. Това е вече в теория на вероятностите към момента. След като всичко това бъде ясно, от наша страна ще бъдат съставени актове по закона за лова и опазване на дивеча за ловуване без надлежно писмено разрешително. Да, груповият лов е забранен сега, нали така? Сега в момента груповия лов е забранен, разрешено е индивидуалното ловуване, но за да има такова ловуване, трябва да има надлежно издадено разрешително, което в случая горското стопанство в Симитли не е издавало, така че имаме нарушение на закона. А огнестрелна рана има ли по животното? Самият труп не е проверяван така, както е задържан от органите на МВР, така е съхранен. В крайна сметка това не е наша работа да установяваме дали има рана в момента или не. Това е работа на съответния ветеринарен специалист, който ще бъде назначен по случая. Кой е всъщност подал сигнала? Имате ли такава информация? Нямаме информация. Сигнала е подаден в полицията, след като са задържани нарушителите, служители на горското стопанство и на регионалната дирекция са пристигнали на място, вече като свидетели на нарушението. Задържан е и служител на горското стопанство в Симитли. За него какво ще бъде наказанието? За съжаление, действително в групата има служител, горски стражар от горско Симитли. Към момента той не е имал някакви нарушения на трудовата дисциплина, но при това нарушение, което действително се окаже, че е отстрел на дива свиня, ще приложим най-тежкото наказание, за съжаление, спазвайки кодексовия ред, ще бъде освободен дисциплинарно служителя, тъй като той нарушава първо закона за лова, след това нашите правила за ловно-стопанска дейност, трудова дисциплина, етичен кодекс, неприятна ситуация, но няма как. Добре, благодаря ви. Разбрахме какви наказания могат да бъдат наложени и ще продължим да следим ситуацията. Точно така. Благодаря ти. Стана вчера и политически повод да има коментари по тази тема, така че ще продължим и да я следим. Сега вижте новините с Галя Кричовска. В денят започва в четвъртък. Очаквайте политическите заявки в 46-тото Народно събрание. Какви са приоритетите на новите депутати? В студиото Христо Гаджев, Кристиан Вигенин, Надежда Йорданова и Майя Манолова. След първото пленарно заседание, за посланията от парламентарната трибуна и възможен ли е диалогът? Наживо, след ареста на бракониери в Симитли, какви ще бъдат наказанията и какъв е контролът в горите? Опасен подлез в столицата. Какво е състоянието на съоръжението и очаква ли се ремонт? Наживо, проверка на наш екип. Има ли нарушители в бус лентите в София и как се контролира движението? Всичко това и още предстои след малко в предаването ни. Както вече на няколко пъти ви казах, политика ще бъде в основата и в фокуса на вниманието ни в днешния ден, след като чухме първите официални политически заявки от парламентарната трибуна вчера. При нас ще бъдат депутатите от различни парламентарни групи, тези, които приеха поканата ни. Бяхме поканили всички. Надявам се, че другите в следващите дни също ще бъдат в нашето студио. Нещото, което разбрахме също вчера, че ще бъде възобновена комисията по ревизията в Народното събрание или поне вече има такова предложение от Изправи се БГ, ние идваме. Затова на нашата фейсбук страница да ние започва днес ви питаме, трябва ли да бъде възстановена комисията. Да видим как върви гласуването при 92 от вас, които са се включили в допитването ни. За са 60, 35 са против и едно плачещо човече, което сами може да прецените в коя от двете графи да бъде поставено. Част от коментарите ви. Йордан Роев. Задължително, мутрите трябва да върнат откраднатото. Ирена Славова. Трябва да има, но не начало с Майя, която
така от върва комунистка, се прави на демократия, е защитничка на олигархията, а не на народа, както се обявява. Много ви моля да използвам език, който бих могла да изчитам и в ефир като ваши коментари, за да се чуе мнението ви. Да, задължително с разширени законни права и отговорност, пише Стефан Василев, изчистването на съмненията за злоупотреби е в полза и на ревизираните, а доказните крадци трябва да бъдат огласени и разкъсани от екраните и страниците на всички осведомителни средства. Няма нужда от такава комисия, смята Светослав Туримацов. Благодаря ви за мненията до този час. Малко по-късно отново ще отворим нашата анкета, за да видим как вървят и в посока на гласовете за и против възстановяването на тази комисия по ревизията, която отново е с заявка да направи ревизия на управлението през последните 10-12 години, управление на ГЕРБ. Нещо, което се случваше в 45-тото Народно събрание, беше продължено като линия от служебен кабинет. Сега, накъде и с какъв дневен ред, ще разберем, може би, и от Майя Манолова, която също ще попитаме по тази тема. Сега нещо, което пък ни изпратките вие като зрителски сигнал. Подлезът, който се намира на кръстовището на булевардите България и Гоце Делчев, е в окаяно състояние. Падащи парчета от тавана, стърчащи кабели и бокуци, от това се оплакват хората, работещи там, както и преминаващите. Защо не се поддържа и кога за последно е правен ремонт там? Провери и този сигнал, Стела Илиева, и сега ще ни каже добро утро. Добро утро, Хриси. Да, точно така, падащи парчета от тавана. Можете да видите зад мен, над мен, как всъщност и металната конструкция, която държи самия таван, леко пропаднала вече. В други части на самия подлез парчетата от тавана са накосвам да паднат, а от другата страна пък има и кабели, които стърчат от самия таван. Хората, които работят тук, казаха, че преди около 2 години е направен точно ремонт на този таван, но за какво още се оплакват те, чуйте. Такова състояние, като в момента, никога не е било. Те дойдат и временно го направят, е така. Това не е временно да се покрие. И то при първия дъжд, това е картон, намокри се и пада. Особено като стане, като вали повече дъжд, тук става наводнение и трудно се минава. Какво трябва да се направи според вас? Ами един основен ремонт. Под всяка критика. Страх ли ви е, че нещо може да ви падне върху главата? Ами да, страх ме. То си е за страх, то погледнете го на какво прилича. За ремонт е. Като му дойде времето, сигурно. Трябваше да обърна внимание на шахтите. Това не се направи. След това фирмата, която направи ремонта, направи така, че само да вземе парите, без да го направи качествен ремонта. Но тук отвсякъде тече. Ние тук сме в вода. То се вижда тук горе колоните в какво състояние са. При всяко наводнение тук се пълни вътре. Какво да кажа? Просто всеки казва, тук ние да си чистим, ама ние плащаме найем за тази работа. Защо трябва да чистиме шахтите? За да викнеме някой, ние трябва да платиме 1000 лева да си изчистат тия шахти. Това е, което искам да кажа. Да чистят периодично шахтите. Столична община трябва да отпусне средства и да се направи един качествен ремонт. Не да правим ремонт на ремонта. Тук до мен е и представител на район Триадица, инженер Христо Вълчанов, който е заместник кмет по строителството. Добро утро! От кога е в такова състояние подлеза? Защо не е направен ремонт? Здравейте! Аз съм от около 2 години на тази длъжност. Всъщност подлеза е една постоянна борба да се поддържа в щогоден нормално състояние. Район Триадица го поддържа с бюджетни средства, които бих казал, че са крайно недостатъчни. В общи линии стигат горе-долу да покриваме консумативите като ток и вода. Постоянно пишеме писма към Столична община, но бих искал да кажа, че всъщност миналата седмица бяха отпуснати средства за ремонт. Когато се случват такива неща, като такива пропадания, които наблюдавате, съответно се взимат мерки. Нали? За съжаление трябва да взимаме и от други пера от нашия бюджет, за да не стават инциденти, но всъщност тук има няколко сериозни проблеми. Един е един постоянен теч, който реално идва от към трамвайното трасе, който за да се оправи, реално трябва да се махне трамвай, за да се изолира. И конструкцията много бързо се компрометира. Мога да ви заведа и на друго място тук, къде сме правили ремонт преди 2 месеца на тавана и вече на места се забелязват такива пропадания.
Казахте, че са ви отпуснати пари, т.е. скоро се очаква да бъде направен ремонт. Реално тук на такива части, пак казвам, ние ремонт на подлеза като цяло не можем да правим. Ние буквално кърпиме места, които са най-належащи и трябва да бъдат управени, за да не станат опасни. Да, в този подлез прави впечатление, че не е... това е най-фрапантното наистина място, което да. В момента виждаме, но в другите части отново пак има почки, които падат. Имате при таванните пана. Да. Падат. Не бих казал, че този таван е най-подходящия за един подлез. Както виждате, тази част тук, която е централната, реално е частна. Са си махнали тавана и няма такъв проблем. Може би трябва да се мисли за цялостно ремонтиране на тези подлези и цялостен нов дизайн на тези подлези, защото тези пана падат веднъж от вятъра, веднъж заради многобройните течове, които има от горе от тавана, много често и са вандализирани. Хората се оплакват също за това, че шахтите тук не се почистват и при по-силен валеж от дъжд тук става наводнение. Защо не се прави поддръжка на да се чисти шахтите? Всъщност шахтите се чистят, когато има проблем. За съжаление, точно в този подлез канализацията е доста стара и тя въобще не е пригодена за тази експлоатация, която се случва в момента. Тук имаме доста обекти. Между другото, имаше и два обекта, които бяха незаконни тук в централната част. Обекти за храна, които не трябваше да бъдат там. И буквално канализацията се запушва от отпадъците от мазнина, които се изливат в канализацията. Това е канализация, която не е направена тук да има заведения, а тя е реално предвидена да има, примерно, една тоалетна. При няколко години тук има и охрана, сега няма. Хората отново се оплакват за това, че вечерта не може да се минава тук спокойно. Ами, няма охрана. Да, затова ние нямаме отношение към охраната на подлезите. Знам, че има и видеонаблюдение, доколко то е ефективно и работи. Също не съм наясно. Не е към нас, към район Триадица. Но, както казах, имам и много случаи на вандализиране. Да. Не... Може ли да се даде някакъв крайен срок, в който няма да се прави само поддръжка, така да се каже, на самия подлез, а ще се направи основен ремонт, с който да може тук да не падат части от тавана, за да може да бъдат почистени шахтите? Миналата година поискахме едни средства, които да ни се отпускат годишно, в което да поддържаме в щогоде пак добро състояние, казвам, подлезите. По отношение на основен ремонт, и особено тук на трасето на трамвая, което е, както ви казах, тук с основните течове, това трябва вече да се заложи в бюджета на Столична община и да се изпълни оттам. Благодаря ви много. Чухте какво каза представител на община Триадица. Надяваме се най-скоро време да бъде ремонтиран този подлез. Това е от колеги. Благодаря ти, Стела. За съжаление, това не е единствения подлез в подобно състояние, така че ще продължаваме и да питаме кога ще бъдат ремонтирани. Продължавайте и вие да ни изпращате вашите зрителски сигнали. Засилен контрол по улиците в столицата. Нови 83 камери снимат нарушители, които карат в бус лентата. Достатъчни ли са взетите мерки за превенция и колко са установените нарушения? Сега с повече подробности по тази тема включваме Софи Цветкова. Добро утро! Добро утро, Хриси. Нерядко ставаме свидетели на така нагли шофьори, които си позволяват да нарушават закона и да карат в бус лентите. Но какъв ще бъде ефектът от новите 83 камери? Казвам добро утро на Димитър Петров, директор на дирекция управление на трафика към Столична община. Добро утро. Да започнем с това колко камери има на територията на столицата. Добро утро. С последно монтираните 38 камери, в момента има на 118 камери, които следят за нарушители по бус-лентите и обособените трасета на градския транспорт, като това всъщност е продължение на политиката на Столична община и направление транспорт и градска мобилност, а именно за приоритизиране на движението на превозните средства на градския транспорт, така че този вид транспорт да стане по-приветлив, по-бърз и да бъде използван от все повече жители на града. На кои основни булеварди можем да споменем, че се намират? На всички места, където имаме обособени бус-ленти и трасета, не случайно казвам и обособени трасета, като графа, например, на улица Граф Игнатиев, там е забранено да се движат автомобили, така че там също се следи за подобни нарушители. Също такова обособено трасе има на Константин Величков и естествено всички други бус-ленти, които са на територията на Столична община. Продължаваме и с развитието всъщност на мрежата от бус-ленти. Последната, която направихме в рамките на последния месец е на булевард Климент Охридски.
която всъщност дава така едно осезаемо намаление на времето за движение на превозните средства, именно в района на кръстовището с Марко Семов, където преди това се генерираха доста големи задръствания в пиковите часове. И какъв е всъщност ефект от камерите? Има ли такъв? Ефектът е доста положителен. В началото, преди около 2 години, когато сложихме първите камери, всъщност имахме доста повече нарушители в рамките на първите 2 месеца. Впоследствие хората така се дисциплинираха, пък и се понаучиха. И в момента имаме едни нормални така нива на нарушители, по-скоро спорадични, отколкото някакви нарушения чести на дадени локации. Мога да кажа цифрата, примерно за миналата година, е около 8000 засечени нарушители в бус лентите, което на фона на движението в София, пак казваме, по-скоро спорадично, отколкото е. А от началото на тази година колко нарушители са установени? Около 3000 и нещо в момента са обработените нарушители с досиета, които са изпратени към пътна полиция, така че отново казвам, съвсем нормални граници за подобен град. Тоест имаме една добра тенденция, така да се каже. Доста добра и така всъщност ефекта, отново казваме, един път, че се превъзпитаха водачите, и втори, когато знаят, че има контрол, всъщност много по-рядко те си позволяват да нарушават правилата. Предвижда ли се монтаж на още камери в столицата и съответно къде? До края на месец август очакваме доставка на още 20 броя камери, които ще бъдат монтирани така на местата, където се получават, да ги наречем, дупки между камерите или по-големи участъци, в които няма следене, така че да покрием максимално цялата мрежа от буслентите. И естествено, когато правим нова буслента или се разширява мрежата, там също се предвижда да се монтират камери. Всъщност, можем ли да кажем, че някъде в столицата има някакъв по-проблемен участък? Няма, защото ние сме ги така обезпечили с камери. В смисъл, на местата, където имахме много често нарушители, първо там монтирахме камерите, съответно хората, пак казвам, се научиха, превъзпитаха се, ако мога така да го нарека. И в момента всъщност наистина имаме по-скоро спорадични, демек някои по-скоро от незнание, бързане или нещо друго, отколкото честа практика за неспазване на тази организация. Много ви благодаря за тази информация. Разбрахте, тенденцията е за намаляване на нарушенията. Водачите са се превъзпитали. Повтарям още един път, и до края на месец август още 20 камери ще бъдат монтирани в столицата, така че се надяваме и водачите да продължават да спазват правилата по пътищата. Благодаря ти, София. Това е важно и за онези пък, които ще оставят автомобила си и ще предпочитат градския транспорт, защото, знаете, именно това е идеята с буслен. Автобусите да не попадат в задръстванията в столицата, така че спазвайте правилата и за да не отнесете някоя глоба, разбира се. Отново инцидент в дома за възрастни хора Свети Георги край Варна. 64-годишен мъж е намерен мъртъв в социалното заведение. Сигнал е подаден от управителката на дома. Петър Дойкински сега ще ни разкаже още за този инцидент. Здравей! Здравейте! Криминалисти изясняват причините, довели до смъртта на 64-годишния мъж. Той е настанен в дома за възрастни хора Свети Георги край Варна. Заподозрян за престъплението е 79-годишен мъж, който също е обитател на дома. Разследването по случая се води под надзора на Варненската окръжна прокуратура. При направеният оглед на място е установено, че по тялото на починалия мъж има травматични увреждания, а човекът, който се разследва за евентуално престъпление, в момента е настанен в специализирана болница. По първоначална информация, инцидентът е станал на 20 юли късно вечерта. По всяка вероятност е възникнал конфликт между двамата души. Както вече казах, се води разследване по случая. Но това е втори инцидент в това социално заведение в рамките на 10 дни. Ще припомня, че на 11 юли тук избухна голям пожар, който отне живота на 4 души. Този инцидент, както вече казах, се случва в рамките само на 10 дни. Всички, които пострадаха и които бяха обгазени при големия пожар на 11 юли, са изписани от болница. Останал е само един пациент, който е настанен за лечение в Военно-медицинската академия.
пожара тогава на 11 юли възникна в стаята на 89 годишен мъж, който е бил незрящ и с психични проблеми. Тук възниква и въпросът дали домът за възрастни хора Свети Георги край Варна има лиценз за предоставяне на социални услуги. Отговорът на този въпрос ще даде Виктория Тахова, която е изпълнителен директор на Агенцията за качеството на социалните услуги. Частният дом за стари хора Свети Георги, който се намира във Варна, е вписан в регистъра за доставчици на социални услуги, воден от Агенцията за социално подпомагане. Всички доставчици, които, частни доставчици, които са вписани в този регистър, предстои да бъдат лицензирани до края на тази година. Може би за вас е важно да кажем, че доставчика е вписан за следните социални услуги. Дом за стари хора, дом за пълнолетни лица с деменция и дом за пълнолетни лица с психични разстройства. Как точно трябва да бъдат обгрижвани хората с психични проблеми? Всички хора, които потребители на социални услуги, които сключват договор за ползване на услуга, в самия договор са описани всичките права и задължения, които има от една страна доставчика за предоставяне на услуга, от друга страна самия потребител. И както всяко лице, което постъпва в заведение за социални услуги, така и здравите и болните лица трябва да бъдат обгрижвани по най-добрия начин за тях. И ако предстои някакво лечение, то съответно то да бъде назначено от компетентните органи и лицето да бъде настанено за лечение при необходимост. По телефона собственикът на дома Светлио Георгиев заяви, че разполага с достатъчно персонал. На всяка нощно дежурство има по 4 души по един на всеки етаж. Както чухте, домът е вписан в регистъра за социални услуги, като дейността му включва обгрижване на хора с деменция и с психични проблеми. Медицинските специалисти пък следели настанените там хора да приемат лекарствата си редовно. Домът има изключен договор с психиатър, който пък преглежда нуждаещите се възрастни хора. По този случай около смъртта на 64-годишния мъж продължава. Благодаря ти, Петър. Наистина трябва да има такова разследване, още повече, че се понатрупаха такива инциденти, да не остане ясна и причината и повече да не ставаме, разбира се, свидетел на подобни нещастни случаи. Сега кратко прекъсване за реклама, уважаеми зрители. След това започваме политическия разговор в предаването. В студиото влиза Майя Манолова. Започва в четвъртък, очаквайте. Политическите заявки в 46-то Народно събрание. Какви са приоритетите на новите депутати? В студиото Христо Гаджев, Кристиан Вигенин, Надежда Йорданова и Майя Манолова. След първото пленарно заседание за посланията от парламентарната трибуна и възможен ли е диалогът? Наживо, след ареста на бракониери в Симитли, какви ще бъдат наказанията и какъв е контролът в горите? Опасен подлез в столицата. Какво е състоянието на съоръжението и очаква ли се ремонт? Наживо, проверка на наш екип. Има ли нарушители в бус лентите в София и как се контролира движението? Здравейте отново, уважаеми зрители. Започваме политическите разговори в нашето предаване и нещото, което също така ще коментираме, е предложението да бъде възстановена комисията по ревизията в новото 46-то Народно събрание. Затова на нашата фейсбук страница днес ви питаме, трябва ли според вас тя да възобнови работа. Да видим как върви гласуването. Повечето от вас отговарят с да, 75 на 47, които са против. Част от коментарите, нека да видим, ган, хулиган, дали Народно събрание има разследващи функции. Всичко заприлича много на един народен съд от миналия век. Само трябва към функциите, за които сме ги избрали, тези депутати да им бъдат вменени и правораздаване и изпълнение на присъди. Знаете, че такава комисия имаше в 45-то Народно събрание. Служебният кабинет продължи с ревизиите. Такива са заявките и сега да се погледне какво се е случило през последните години на управление на ГЕРБ. И сега към заявките, пък, които ние чухме вчера от парламентарната трибуна. Този парламент, който нареди български народ, е по-различен от предишния, доста по-близък до реалността и до това, което желаят българските граждани. Каза прикриването на Народното събрание заместник-председателя на Има такъв народ Тошко Йорданов.
Разговорите, които ще проведем с останалите колеги за посоката, в която би трябвало да тласне в страната, не мисля, че там имаме основни различия с повечето политически партии. Нито по тема на, по темата с главния прокурор, нито по темата с съдебната реформа, дори нито по темата за унизителните пенсии на нашите майки и бащи. Така че в следващите 14-15 дена, ако предварително заявените декларации за промяна на държавата, а не за желание за постове са верни, би трябвало да има правителство, което да продължи работата, която започна служебния кабинет. Защото това е посоката, според нас, която трябва да се развива страната. Ако няма, вероятността да отидем на предсрочни избори поредни е голям. Така че тази отговорност така или иначе е наша. Започваме политическите разговори в предаването с депутатите, които приеха нашата покана да бъдат гости и днес. Надяваме се в следващите дни и отсъстващите вече да намерят такова време, защото са важни въпросите и отговорите, които трябва да бъдат давани. Тук вече е Майя Манолова, депутат-председател на парламентарната група Изправи се БГ. Ние идваме. Здравейте, добро утро. Здравейте. Манолова. Едно предупреждение отправихте вчера от парламентарната трибуна. Ние идваме и ако е възможно и трябва и на протести. Предупреждение към кого беше това? Към онези политици, които си мислят и сънуват, че в следващия парламент могат да бъдат златния пръс, златното руно, златния век, златните кюлчета и всичко това едновременно. Срещу тези, които си мислят, че могат да подменят волята на гражданите от протестите и на обикновените българи. Всъщност, аз не знам дали всички народни представители си дават сметка с каква огромна надежда хората ни изпратиха в този парламент, какви са техните очаквания. Най-накрая да има почтено правителство, честно правителство, което да се заеме с проблемите на хората, което да не се занимава с партийните проблеми на управляващите партии, което да не обслужва приятелския кръг, което да не работи за олигархията, което да вземе дневния ред на българския народ. И ако тези надежди бъдат проиграни, бъдат загърбени, то ние от Изправи се БГ, ние идваме, ще отидем там, откъдето дойдохме, от площадите, от улиците на България и ще протестираме заедно с българските граждани. Да се знае, ние искаме да има правителство, ние ще положим всички усилия, да има разговори, приоритетите на хората, да станат приоритети на следващата власт, да има контрол, да има парламентарен контрол, да има отчетност, да има взимен мониторинг върху решенията, които се вземат. Но ако видим, че зад завесата се появява зад кулисието, което диктува решенията, че някой си... Има ли такава заплаха? Виждате ли вече такива предупреждения? Просто предупреждаваме, тъй като партиите на промяната, на протеста, нямаме мнозинство от 121 народни представители, така че със сигурност ще се върви към правителство на малцинството. Най-вероятно ще се върви в тази посока. И изкушението за политици от статуквото да си правят тънки партийни сметки, за да ловят риба в мътна вода, просто трябва да бъдат пресечени овреме, да е ясно, че всичко ще бъде публично, прозрачно и в интерес на българските граждани. Няма да допуснем нито едно решение, което да не е кристално ясно защо се предлага, кой го предлага и до какво ще доведе за българските граждани и за отделните социални групи. Така иначе се взимат някакви решения, ще трябва да има подкрепа от другите парламентарни групи и тези на ГЕРБ, на БСП или на ДПС. В това ли виждате проблем, че те ще трябва да гласуват определени закони за? Казвам, че ние ще внасяме
законопроекти, решения. Предполагам, че правителството също ще има богата законодателна програма. Нашата роля на Изправи се БГ, ние идваме първо да настояваме в тази законодателна програма да влязат важните за хората теми. Например? Това са доходите на първо място. Това е наш основен приоритет. Крайно време е България да спре да бъде държавата на работещите бедни, т.е. хората, които се трудят, пенсионерите. Вече е дошъл момента, в който мизерните пенсии трябва да бъдат преизчислени. Ние вече сме внесли такъв законопроект и това ще бъде наше категорично условие, за да продължим напред заедно. От кога да изпълним преизчисление? Ами това би могло да стане буквално от 1 октомври, както чухте и от служебното правителство. Събрани са над милиард, около милиард и половина повече приходи. Ние сме направили разчети, че на годишна база преизчислението на пенсиите ще е за над 2 милиарда лева, но за 3 месеца, става дума за около 450-500 милиона лева, които са налични в държавния бюджет. Вижте цинизма на решенията, които досега вземаше правителството на бившия премиер Борисов. Значи те могат да възложат изпълнението на договори за стотици милиони левове, за милиарди, без парите да са налични в държавния бюджет, по сметките на Регионалното министерство, по сметките на АПИ и по автомагистрали. Те възлагат договори, които финансово не са обезпечени. Фирмите работят и разчитат на това, че пари ще се намерят. В същото време, при всяко поставяне на темата с унизително ниските мизерни пенсии, се казва пари в бюджета няма. Е, сега е ясно, че има и е крайно време да направим тази решаваща стъпка. Това ще бъде нашето условие, за да продължим напред заедно. Защото хората наистина очакват промяна. Тя ще се изрази и в съдебната реформа, условие, и в важни законопроекти. Условия, извинявайте, само това да го уточним. Да условия, за да продължите заедно с Има такъв народ ли? Това ли е първото, да, което казвате? Да, и с Демократична България. Всъщност това даже не е условие на парламентарната група на Изправи се БГ, ние идваме. Това е условието, това е надеждата на българските граждани. Това е приоритет на близо 3 милиона българи, на нашите майки и бащи, на нашите родители. И трябва сега, да се погрежим за тях, хората... Дошъл е момента. Които ще кажат, да, това е много справедливо всичко, което казвате, но вие казвате, поставяте условия. Аз сте най-малката парламентарна група. В позиция ли сте да поставяте условия на по-големите от вас? Когато говорим с гласа на народа, на обикновения гражданин, ние имаме силата на очакването на хората, промяната да се изрази в подобряване на техния живот. Да, ние сме поели този ангажимент към българските пенсионери. Не сме го поели към наши партийни членове или към някакви партийни групи. Така че това е волята и очакването на българския народ. И трябва да започнем с това. Длъжни сме да започнем с това. Когато поставите условия, обаче не били било редно и да сте част от управлението със свои министри, например? Ние сме казали ясно, че не си поставяме за цел да получаваме постове, позиции. Цел не, и но не, не е смятаме, важно? Не смятаме, че ще е коректно към българските граждани да се парцелира властта. Така че ние постове не искаме. Ние настояваме на няколко политики, още повече, че в предния парламент имаше консенсус между парламентарните сили, че трябва да бъдат преизчислени пенсиите. Така че ние ще настояваме това да се случи. Ще настояваме също така майките, семействата, децата да получат подкрепа. Бизнеса задава се следващата вълна на корона кризата, а още фирмите не са получили парите заради затварянето при първата вълна. Част от тях вече фалираха. Трябва наистина да има механизъм, който незабавно да подкрепя и малките фирми, и семейния бизнес, самоосигуряващите се лица, семейните стопанства. Споменахте едни сделки на ГЕРБ или по-скоро практики на ГЕРБ да възлага обществени поръчки и прочие. И сега ми се иска да поговорим малко и за комисията, която оглавявахте в 45-то Народно събрание, която предлагате отново да възстанови работата си. Може би чухте това, питаме една с нашите зрители, дали смятат, че трябва да се възстанови. Нужна ли е тази комисия сега и какво ще ревизира още тя? С комисията по ревизията започна един процес на осветяване на всички тъмни ъгълчета на управлението на ГЕРБ през последните години. Всъщност темите, които ние поставихме в стартовия списък на комисията, се продължиха и от служебното правителство и се видя, че сме напипали там, където секторите, в които е излят най-голям публичен ресурс, злоупотребено е с най-много публични пари или такива са разхищавани и ползвани не по правилата,
децата в нарушение на закона. Докъде става дума за ББР. Става дума за ББР, за Българската банка за развитие, става дума за автомагистрали, започнахме темата, става дума за програмата за саниране, управлението за предприятието за управление и стопанисване на язовирите, монтажи. Тоест там, където са изляти най-много пари на българския народ. Без конкурс, без търг, без правила. Част от тези суми са платени авансово, даже без да има проект. Всичко това беше осветено и от служебното правителство. И съм сигурна, че и следващото редовно правителство ще продължи да вади истината за последните години управление. Осветляването е важно, но хората сега питат, ще има ли смисъл от това осветляване? Тоест, ще се стигне ли до съд? Ще се стигне ли до наказания? Ние предадохме всички сигнали на съответните компетентни органи, на АДФИ, на КФН. Естествено на българската прокуратура, на МВР, на служебните министри ги предадохме, за да могат да продължат работата по тях. И всъщност най-успешните министри от този кабинет това и направиха. Продължиха работата и финансовия, икономическия, здравния, регионалния министър. Всъщност продължиха тези разкрития. Но тук кое е различното при парламентарната комисия? Ние от Изправи се БГ, ние идваме, обещахме, че ще отворим парламента за гражданите. Всъщност в тази комисия обикновения българин, обикновения малък бизнес, малката фирма могат да дойдат и да се изплачат болката. Хората са мачкани, унижавани, бизнеси са крадени, държавни институции са ползвани за бухалки. Така че това е и възможността в центъра на София, в центъра на България, в най-високата институция хората да могат да дойдат, да разкажат и да се почувстват подкрепени. Това е различното. Освен това, това ще бъде и мястото, където министрите ще могат да дискутират и да покажат конкретика всички ъгълчета от управлението на предишното правителство. Вашите опоненти смятат, че това е тип пиар или как да го нарека и че наистина могат да дойде всеки и да наклевети всеки го без доказателства да има за това. Ами за това и комисията е колективен орган. В предния парламент ние успяхме заради краткия му живот да проведем само 5 заседания. Но пък вижте, тя свърши повече работа, колкото целият предишен парламент за 4 години. Са старите сигнали или нови очаквания? И тогава дадохме възможност на всеки един гражданин, който беше подал сигнал и искаше да говори пред комисията, да всъщност да има тази възможност. И така се стигна и до разкритията на Илчовски за това как се забавлява властта, как е натискан бизнес, как са използвани институции за бухалки, как приближените до бившия премиер са имали неограничена власт на дадени сектори. Но с тези стари сигнали ли сега ще се занимавате? Ами има и достатъчно нови сигнали, или поне такива бяха подадени към гражданската платформа. Ние решихме в рамките на предизборната кампания да не се занимаваме с това, за да не бъдем обвинени, че правим черна кампания, но сега вече в комисията, когато ще има и представители на всички партии на паритетен принцип, ще можем да преценяваме кои сигнали да стигнат до заседания открити, кои хора, кои бизнеси да говорят. Но просто хората очакват тази комисия и не трябва да ги разочароваме. Искам да видя днес коя от парламентарните групи ще гласува против. Коя ще гласува против да продължи осветяването на корупционните схеми и на превръщането на институции в бухалки. Вие ли искате отново да го оглавите? Това ще бъде предложението на нашата парламентарна група, но в крайна сметка решението ще бъде на парламент. И като се говорим за справедливост, очакваме днес и още един сюжет и ще следим. Искането за отстраняването на главния прокурор Иван Гешев. Вашето мнение по въпроса, това ще се случи ли? Нашата парламентарна група е поискала изслушване на министрите Бойко Рашков и Янаки Стоилов, и утре като първа точка в програмата на парламента ще бъде изслушване на двамата министри за основанията, които имат да искат отстраняване на главния прокурор Иван Гешев. Мисля, че днешният дебат и гласуване в Висшия съдебен съвет ще бъде един тест. Това е и възможност за Висшия съдебен съвет да си измие очите, образно казано, да си измие лицето. Очакват ли се и нови протести срещу Иван Гешев? Защо спряха тези протести? Ще ги възобновите ли?
Ами, всъщност гражданите имат основания и право да протестират във всеки един момент, в който смятат, че има проблеми с упражняването на властта. Знаете, че протестите от миналото лято искаха две оставки на Борисов и на Гешев. Едната я получиха. Хората са в легитимното си право да продължат тези протести. Аз разчитам и, че те ще бъдат на улицата при всеки един момент, когато следващата власт им даде основание да смятат, че определени решения не са в интерес на българския народ. Обществото като коректив на бъдещото управление. Благодаря много за този разговор. От ДПС призоваха за консенсус и диалог вчера. Ето какво каза председателя Мустафа Карадая. Ние от ДПС работим за това да има правителство и България да започне да излиза от кризата. Ние от ДПС работим за това как да стане така, че животът на всички български граждани да се подобри и всеки да живее достойно, да работи и да бъде удовлетворен тук, в България. И всеки ден да вижда по-ясно бъдещето, своето и на своите деца. Вярно е, че реформите изискват по-голямо доверие, каквото не предполагат изборните резултати. Но е възможно това да се случи, ако се получи консенсус между управляващи и опозиция в парламента на базата на диалог и взаимно уважение. Ние от ДПС призоваваме за такъв консенсус. Готови сме за диалог. Призоваваме всички национално отговорни партии да имат отговорност преди всичко пред бъдещето на страната ни. Възможността правителство на малцинството да изведе България от кризата е налице само при едно условие. Отговорно поведение, дългосрочна визия, взаимно уважение и диалог. Продължаваме с политическите коментари и заявки. В студиото вече е Надежда Йорданова, заместник-председател на парламентарната група на Демократична България. Здравейте! Добро утро! Вие вярвате ли на Има такъв народ? Резултатите от парламентарните избори показаха много ясно волята на суверена. За пореден път българският народ показа, че има желание за една дълбока, реална промяна в страната и за една радикална модернизация. Така че задължение на политическите сили, които са представени в парламента, е да намерят път една към друга, да проведат диалог, да постигнат консенсус за важните неща, които да се случат така, че да реализират волята на народа. Така че предстои диалога в рамките на парламентарния механизъм. Вижда се, че с колегите от Има такъв народ ние гледаме в една посока. Стана ясно, всъщност, както в предизборната кампания, както в 45-я парламент, така и сега, за пореден път, има много приоритети, по които вижданията ни се покриват. Това е така, само че не ви ли стана обидно начина, по който отговарят на вашата подадена ръка? Ако припомним 45-я парламент, тогава също ги подкрепихте почти безусловно. Те върнаха мандата. Сега отново ги подкрепихте, те предложиха кабинет преди всичко и всички. До кога ще вярвате, че там ще има диалог, някакъв консенсус? Действително, периода след изборите започна необичайно. Извън това, което политическите традиции в България са ни показали. Аз по-скоро го приемам като търсене на възможен изход от една не е лека ситуация. Все пак, нека да припомним, че вчера от парламентарната трибуна колегите от Има такъв народ дадоха ясна заявка, категорична заявка, че диалога започва в рамките на парламента. Започна ли вече? Така че в момента сме в период на уточняване на време, място и така нататък. Чисто организационни въпроси, така че той ще започне в следващите дни. Вие с какви искания ще отидете на една такава среща? С готов проектокабинет ли? Демократична България многократно е заявявала, че поглежда към управлението на страната
не като раздаване на постове. Ние не претендираме за постове, ние няма да искаме постове, ние няма да влезем в тези разговори с предложения за министри. Това, което ние ще настояваме по време на разговорите с колегите от Има такъв народ, за поемане на ясни ангажименти за реализиране на на определени приоритети. Дълбока и реална правосъдна реформа и радикална модернизация на страната. Нека да припомним, че управлението на държавата не приключва с избора на правителство. То не е еднократен акт. И всъщност голямата трудност, голямото предизвикателство е да постигнем съгласие, да се обединим за реализирането на политики чрез закони. Да, но госпожо Йорданова, министрите не са ли именно политическите лица, които изразяват политиките, приоритетите на партиите, които стоят за тях? И ако вие нямате в свое представителство, как разчитате, че едни министри на друга партия ще изпълняват вашите приоритети? Безспорно, министрите са изразяват политическата воля в изпълнителната власт. Въпросът обаче, че не винаги конкретната личност трябва да се превръща в сблъсък между различни политически сили. Тогава защо не одобрихте проекта кабинета, който беше предложен? Защо не одобрихте Николай Василев за премиер, като не е толкова важно? Казах не винаги. Трябва да е така причина за политически сблъсък. Личностите заедно с своята така цялост, те идват и с биография. И всъщност именно биографията показва какво може и какво не може един политик, какъв гръбнак носи и как може да осъществява това, което прокламира, било то устно, било то писмено. Нека да припомним, че Николай Василев, да, има в така общественото пространство разбирането, че е експерт, но той идва от една политическа традиция, срещу която демократична България се бори последователно. Не можем да приемем, че министър от тройната коалиция, един от символите на завладяната държава, може да бъде лицето на правителството. И още нещо. Има и други министри, имаше и други министри в проекта кабинета, които прекрачваха нашите червени линии. За да приключим тази тема поне за сега, тогава има ли достатъчно консенсус на личност, човек, който може да стане министър-председател и да бъде одобрен и харесан от всички политически партии в този парламент? Или поне от тези, които иска да управлява? В нашата родина има много добри професионалисти, хора и с гръбнак, и с визия. Така че аз съм убедена, че лично ще се намери. Но нека имената, да не тръгваме от имената, защото те блокират политическия диалог. Преди да стигнем до имената, имаме още много политическа работа. Кое е темата номер едно за демократична България, още сега на старта на този парламент? Едва ли ще така изненадам някого, когато кажа, че всъщност нашия дългосрочна задача, голяма задача в рамките на 46-я парламент е да постигнем консенсус и да реализираме промени в Конституцията, така щото да гарантираме реално независим съд и отчетен главен прокурор. Главен прокурор, който да има, спрямо него да има механизми да бъде търсена отговорност и той да бъде принуден да си свърши работата така, както повеляват законите на страната и очаква обществото. Поканихме, отправихме ръка към всяка една от политическите сили, които са представени в парламента и започваме широки консултации с всеки един, както парламентарна група, както народен представител, именно за да реализираме тази цел. Как го виждате този контрол към главния прокурор? Кой ще го контролира? Тогава, когато говорим за отговорност на главния прокурор, трябва да всъщност има две линии, които трябва да бъдат следвани. Да има реален механизъм, който да гарантира, че той може да бъде освободен от поста си, ако прекрачва закона, ако прекрачва професионалната етика. А сега няма ли такива механизми? Сега, ето, днес ще бъде един реален тест по тази тема. Нека да припомня, че тоест, момент, проблемът е, че не се спазват тези възможности или че ги няма изобщо? Те са направени така, че практически не могат да сработят.
Няма как органа, в който трябва да вземе решението за освобождаване на главния прокурор или някаква друга дисциплинираща мярка, близо половината от него да зависят, близо от половината от състава на този орган да зависят пряко от главния прокурор. Знаете, че в прокурорската колегия има са представители на прокурорите. Сред прокурорите в България има много достойни професионалисти, но системата на подбор е такъв, че всъщност кариерно се развива тези, които са послушни на главния прокурор, защото структурата е иерархична и някой трудно може да тръгне срещу ръководителя си. Тогава не е ли важно просто начинът на състав на ВСС? Точно така. Ние в нашите предложения за изменения в Конституцията предвиждаме много съществена промяна в модела, по който се структурира и функционира Висшия съдебен съвет. На първо място, и това е изключително важно, от десетилетия в България всички международни организации говорят за това, ние трябва да отделим съдийската колегия и тя да бъде формирана така, щото съдиите пряко избирани от съдии да бъдат мнозинство. И относно кариерните въпроси, дисциплинарните въпроси и други неща, които засягат функционирането на съда, те да бъдат решавани от съдийската колегия. За прокурорския съвет подходът трябва да бъде различен. Там мнозинство в този съвет трябва да имат хора, които не произхождат от средите на прокурорите, не са избрани от прокурорската колегия. А кой? Има различни механизми. Това е въпрос на дебат, който трябва да... Например, вие какво предлагате? Има няколко, всъщност две основни системи. Може да бъде по-голямата част от тези членове да бъдат избирани от Народното събрание. Може тази съответно част от прокурорския съвет да бъдат определени на квотен принцип. Част от Народното събрание, част назначавани от президента. Има такива органи в страната, за да правят баланс. Няма ли да излезе въпроса Народното събрание иска просто да контролира прокурорите? Това няма как да се случи. Защото работата на прокурора, говорим за прилагането на наказателно-процесуалния кодекс, за разследването на престъпления, за повдигането на обвинения, съответно защитата на тези обвинения. В съда се определя от законодателството и от така нареченото вътрешно убеждение на прокурорите. Няма механизъм, по който Народното събрание, народния представител да заплашва тази самостоятелност на прокурорите по никакъв начин. Дори когато го избира, нека не забравяме, че Народното събрание в момента е институцията с най-ниския кредит на доверие в обществото. И изведнъж се оказва, че точно Народното събрание ще трябва да избира прокурори, които пък да избират главния прокурор и всичко това трябва да вярваме, че ще се случи по-добре. Когато говорихме за съставянето на прокурорския съвет, може би аз не бях достатъчно ясна. Народното събрание няма да избира прокурори. Тогава, когато говорим за състава на прокурорския съвет или както решим да бъде точното наименование, тогава, когато народните представители избират членове, целта е те да не бъдат прокурори, а представители, например, на академичната общност, на други професии на юридическото съсловие, защото всъщност прокурорската функция, която предвижда като основна цел прилагането на наказателната политика в страната, трябва да има по-широко представителство, по-широк поглед върху А къде е мястото на прокуратурата тогава? Изобщо на съдебната система, защото изкарването и от съдебната система на прокуратурата беше разчетено и като натиск, и като възможност отново за контрол. Това е дебат, който предстои в обществото и прокуратурата може да бъде извадена от съдебната власт, само ако бъде постигнат обществен консенсус. Това, което предлага Демократична България и което беше предложено като конкретни текстове в 45-то Народно събрание, не предвижда изваждане на прокуратурата от съдебната власт. Ще бъде ли отстранен Иван Гешев според вас сега? Има ли достатъчно основателни причини за това? Искането на министър Янаки Стоилов за освобождаването на
Иван Гешев е обосновано както от фактическа, така и от правна страна. Всъщност, Христо Иванов беше подавал неколкократно сигнали към инспектората на Висшия съдебен съвет, към Висшия съдебен съвет. Беше настоявал на двама поредни министри да стартира тази процедура. Така че куражът на Янаки Стоилов трябва да бъде посрещнат с адмирации. Висшия съдебен съвет всъщност ще покаже дали може да действа по съвест или ще потвърди за пореден път нашето опасение, че орган, който е неспособен да функционира. Благодаря ви много за този разговор. Новините в 8 с Галя Кречовска следват. Здравейте, уважаеми зрители! Знаете, започнахме политическите разговори в нашето предаване, след като вчера 46-тия парламент беше открит. Днес говорим с депутати и представители на политическите партии в парламента, онези, които приеха нашата покана. Както вече казах, надяваме се, че другите ще намерят време в следващите дни, защото са важни въпросите, които ще им зададем към тях и отговорите, които те ще дадат, разбира се. Сега ще говорим с Кристиан Вигенин, заместник-председател на парламентарната група на БСП за България. Здравейте! Здравейте, добро утро! Кое е важното за БСП сега? Сега най-важното е да видим дали този парламент може да работи по-добре от предишния, по-устойчиво, по-стабилно и то да работи в посоката, в която ние смятаме, че е правилно, а именно едно така по-социално законодателство, решаване на бързо решаване и то на някои сериозни социални и икономически проблеми, които вече започват да се усещат от хората. Ние още в първия ден внесохме няколко от най-важните за нас законопроекти, които смятаме, че трябва приоритетно да се разгледат от Народното събрание, независимо от предстоящите разговори за правителство. Става въпрос за преизчисляването на пенсиите, което да доведе до повишаване на средствата, с които разполагат българските пенсионери. Промяна, която да позволи помощи за учениците да се дават не само за първи, но втори, трети и четвърти клас. Също по отношение на втората година на майчинството. Все неща, които всъщност са теми, по които БСП е настоявало и се е борило и в предишни парламенти. Не стигна времето в 45-я парламент, но считаме, че е крайно време този да се заеме. Като казвате преизчисляването на пенсиите, чухме това предложение и от Амая Манолова малко по-рано в предаването. Същото ли? Същото ще подкрепите или? Доколкото разбирам предложенията на Майя Манолова и в 45-я парламент и сегашните, общо взето повтарят това, което ние сме отстоявали още в 44-я парламент. Виждам, че може би има някакъв нюанс, но като цяло говорим за влизане в сила на тази промяна от 1 септември, която да засегне всички пенсионери. Въпросът е за периодите, но това е нещо, което трябва и с правителството да се обсъди. Но заедно с това, говорим от една страна за законодателство, което трябва да облегчи някои най-тежки социални проблеми, но паралелно с това трябва да се мисли и за актуализация на бюджета. Ние настоявахме за такава още през април. Тогава правителството на Бойко Борисов отказа изобщо да обсъжда темата. Но струва ми се, че служебното правителство, което сега вече, макар и назначено от президента, има възможността да работи с парламент, който е, да кажем, в някаква степен припознава това правителство. Мнозинството в този парламент го припознава. Мисля, че може в този период, в който все още не е сигурно, ще има ли ново правителство, ние да обсъдим и нуждата и конкретните параметри на една актуализация на бюджета. Това за нас е необходимо, тъй като вече доста време страната е без парламент, натрупаха се проблеми. Правителството се опита да маневрира в рамките на бюджета, който е прият, но видимо средствата не са достатъчни и такава актуализация нужна. То трябва да започне да се пише новия бюджет за следващата година. Той вече се пише новия бюджет. Разбира се, приоритет би трябвало да бъде на новото правителство, ако парламентът успее да избере ново правителство, да финализира процедурата, но в министерствата вече се подготвя. То няма как. Служебното правителство е длъжно да изпълнява и тази своя функция. Така че това, което е за следващата година, разбира се, ние ще го коментираме,
Въпросът е, има време за това. Въпросът е сега спешно да се види какво е нужно в момента да се направи, докато все пак е ясно, че има действащ парламент, който е готов да работи със служебното правителство. Господин Вигенин, като ви слушам, на БСП няма ли да му отива един социален министър? Спекулации различни може да има, но много на ранен етап сме в момента, за да коментираме въобще участие някакво на БСП в властта, подкрепа за евентуално правителство. Това, което все пак е позитивно, смятам и може би беше разбрано и от потенциалните ни партньори. Първо, БСП няма да дава безусловна подкрепа за каквото и да било. Ние ще бъдем много внимателни по отношение на тази подкрепа и мисля, че и вчера го показахме с отношението си към избора на председател на Народното събрание. За това ли бяхте предложен вие за председател? Само все пак да кажат, че ние може да бъдем и опозиция. Не, смятам, че подходихме конструктивно. Причината, поради която ние издигнахме кандидатура за председател на Народното събрание, беше, че ние до края на деня, във вторник, нямахме никаква информация кой ще бъде кандидата на Има такъв народ. Не е търсена наша подкрепа за такава кандидатура. Една сериозна партия не може просто априори да каже който и да издигнете, ние ще го подкрепим. И 45-ти парламент беше така? В 45-тия парламент беше малко по-различна ситуацията, тъй като излизахме от един тежък авторитарен режим на ГЕРБ и Бойко Борисов. Тогава общите ни усилия и нашия подход към процеса беше нека бъдем максимално отворени и конструктивни към тази нова политическа сила, която тепърва ще се ориентира в обстановката. Тогава подкрепихме кандидатурата на Ива Митева, но се случиха много неща от тогава. Първо, Бойко Борисов и ГЕРБ вече не са на власт. Второ, така, имаме своите известни колебания по отношение на начина по който функционираше Народното събрание под ръководството на Ива Митева. И на трето място смятам, че сигнала беше много ясен и вчера. Ние ще бъдем конструктивни, но заедно с това нека видим. Ива Митева беше избрана за председател на Народното събрание благодарение на гласовете на ДПС. Ако Има такъв народ, иска това да се случи с едно тяхно правителство и то да е правителство на ДПС, биха могли да продължат по същия начин. Съзирате ново мнозинство, така ли? Такова с ДПС? То на практика се видя вчера такова мнозинство, което видимо може да избира и председател на парламента, и правителство. Но струва ни се, че това би било, как да кажа, фал старт, за което и да е правителство да бъде избрано по този начин. Затова и ние подчертаваме. Защо? Какво лошо има ние сме готови да бъде подкрепено от ДПС? Защото така наречените партии на промяната с претенциите да бъдат такива. В продължение на месеци обясняваха как няма да има никакво сътрудничество с партиите на статуквото. И в края на краищата сглобиха мнозинство с една от партиите, които категорично от българските граждани се приема за партия на статуквото, а не на партия на промяната. Но той и вас ви наричат партия на статуквото. Така, защо но да предпочитат БСП пред ДПС? Защото ако разсъждават така политически правилно, адекватно бих казал, ще търсят нашата подкрепа, защото всеки такъв знак на зависимост на който и да е, особено на правителството следващо само от гласовете на ДПС, мисля, че ще бъде проблематично за начина по който хората ще възприемат политиката на бъдещото правителство. Вие отличен опит го казвате, защото сте управлявали с ДПС. Да, мога да го кажа и то се вижда в последните години как се случват нещата. Опасяваме се, че такъв тип подход към бъдещото правителство, ако се запази по начина по който го направиха с председател на Народното събрание, струва ми се, че ще създаде впечатлението, може би и правилно, нека да видим, че по някакъв начин се сменят хората, но моделът остава. Ние държим на дълбоката промяна, не веднъж сме давали нашите предложения, борили сме се за това в продължение на години и смятам, че както и да ни наричат, БСП в никакъв случай не може да бъде приравнена и причислена към партиите на статуквото. БСП е системна партия, но не е партия на статуквото. Твърдявате тона, очевидно и вчера го чухме и сега в този наш разговор. На какво се дължи това? Загубихте някакво доверие в Има такъв народ ли? Да го кажем открито. Всъщност, начинът по който Има такъв народ представи
първия си проект за правителство, създаде у нас немалко колебания, тъй като се оказа какво, че бяха лансирани идеи за управлението, които не са в тяхната предизборна програма. А сега започнахте ли нови разговори? Разбрахме вчера от Георги Свиленски, че имате такава програма. Да, ние ще проведем тези разговори. Открити сме, отворена е вратата за евентуална наша подкрепа. Но това казвам, сме много внимателни, защото първо заради това, че така много бързо и лесно като че ли се взимат остри завои от страна на Има такъв народ. И ако ние подкрепим едно такова правителство, трябва да имаме много сигурни гаранции, че нашите условия, ако бъдат приети, ще бъде гарантирано, че ще бъдат изпълнени. Кои са важните условия? Сега ще ви кажа, само да кажа, че има една тънкост в парламентарната работа. Ако видим начина по който се избира и евентуално се сваля едно правителство, то може да бъде избрано с нашите гласове. Може да се окаже, че не може да има правителство без нашите гласове, но след като веднъж е избрано, ние нямаме механизмите дори да поискаме вот на недоверие в ситуацията, в която в момента е нашата парламентарна група като брой народни представители. Ето защо като сериозна партия ние ще бъдем много внимателни да не даваме бланкетна подкрепа за каквото идея. И сега ще ви кажа, от една страна, без да навлизам в големи детайли, тъй като в неделя предстои заседание на Националния съвет на БСП заедно с парламентарната група, ние подхождаме добронамерено, но и много сериозно към този процес. От една страна ще имаме нашите очаквания и условия това да бъде кабинет, който ще бъде все пак силно социално ангажиран. Наясно сме, че с резултата нашия на изборите не може да очакваме цялата ни програма да бъде изпълнена, но все пак основни елементи от нея трябва да намерят място в програмата на правителството, за да го подкрепим. Но от друга страна ще има и елементи, които трябва да гарантира, че то няма да се ангажира с политики, които изцяло противоречат пък на нашите виждания, като например това, което беше обявено. Приватизация на Българската банка за развитие, концесиониране на магистралите. Ако това е част от програмата, дори да има силни социални елементи, няма как да подкрепим такъв подход към икономиката. Преди малко също стана дума за това. Дори Демократична България отчитат като, да кажем, успех действието на Янаки Стоилов, правосъдния служебен министър, с искането му за отстраняване на главния прокурор. Ако Янаки Стоилов я получи предложение за продължаване в бъдещото правителство, БСП ще го подкрепи ли? Това е въпрос на разговори. Ние смятаме, че има министри в служебния кабинет, които биха били добри министри в едно следващо правителство. Даже и вчера председателя Нинова обяви, че ако не се сформира правителство с първия, с втория мандат и ако третия отново дойде при БСП, така както беше в 45-то народно събрание, ние сме готови на много широки консултации, включително да поканим в едно бъдещо правителство и част от служебните министри лично в момента. Лично вашето мнение какво е? Трябва ли той да продължи? Моето мнение е, че Янаки Стоилов е един от най-добрите министри в този кабинет. Не случайно той е получил нашата официална подкрепа да бъде част от този кабинет. Но вече от тук нататък не може да предполагаме каква ще бъде конфигурацията, дали той и каква покана би получил, какво ще бъде правителство. Това са неща, които мисля, че ще станат ясни в следващите, може би, десетина дни. Вътрешното укрепване на партията след лошите резултати, които получихте на тези избори, не е ли също на дневен ред? Казахте, предстои и събрание, на което ще обсъждате вероятно това. Безспорно е на дневен ред. Ние много внимателно правим нашите анализи, без да се хвърляме в така емоционални дискусии за, против, оставки. Струва ни се, че въпросът е достатъчно сериозен, за да се опитаме да го извадим от така конкретния момент и да видим всъщност какви са основните проблеми на БСП и защо не е в състояние да привлече по-широка подкрепа. Оставките само емоционален изблик ли биха били? В този момент да, тъй като според мен реалния анализ трябва да го извадим от чисто персоналните въпроси. Защото натрупаните проблеми в годините не са само на един или друг председател или на ръководството. Нека да ще започнем още в неделята този разговор и то много сериозно. Да видим какви са реалните проблеми. Ако се прецени, че всъщност решаването им изисква оставки, нови ръководства,
Може да разсъждаваме и на този въпрос, но за да не се превърне в разговор за и против конкретни хора, в разговор за конкретните проблеми и решения, искаме да разделим на този етап тези два въпроса. Плюс това, нека все пак да се извърви цялата процедура в момента по формиране на Народното събрание, комисиите, бъдещото правителство, за да може съвсем спокойно след това да преминем и към следващата стъпка, към конкретните мерки по оздравяването на БСП. Кога ще стане ясно дали минавате в опозиция на управлението, каквото и да е то? Ще стане ясно, когато приключат разговорите, които започват сега с Има такъв народ и съответно с решенията на Националния съвет, които предстоят. И съответно, за да видим, ще бъде ли формирано такова правителство, малко е преждевременно да се каже. Можете ли да бъдете силна опозиция с депутатите, които имате в момента? Вижте, много често броя на депутатите не е непременно свързан с силата на една опозиция, тъй като не бройката, а качеството, активността, съдържанието на политиката са по-важни. Струва ми се, че каквото и да бъде развитието от тук нататък, БСП има наистина силна парламентарна група, ясни послания, ясни политики. Ние ще ги отстояваме, независимо в каква конфигурация се намираме. И от тази гледна точка нашите избиратели трябва да бъдат спокойни, нашите членове. Ние няма да отстъпим от ангажиментите, които сме приели при тях и програмата, която изпълняваме. Моля ви се кратък отговор. Господин Вигенин, като застанете сега пред народните представители, като заместник-председател на парламента, как се чувствате заместник-председател на институцията с най-нисък рейтинг, с най-ниско доверие в обществото? Аз като заместник-председател ще помагам на екипа и се надявам това да бъде ангажимент и на всички народни представители, да върнем достоинството на парламента, да върнем доверието в него, да покажем на хората, че този парламент работи в интерес на гражданите, че решава проблемите на гражданите, а не се занимава с лобистко законодателство, вкарва на корупционни текстове в законодателството и да обслужва изпълнителната власт, какъвто беше парламента в продължение на години. Хората мислят, че още в 45-я парламент усетиха разликата. Ако сега успеем да стабилизираме тази институция и покажем нейното ново лице, аз съм по-скоро оптимист. Ще работя за това. Трябва да бъде и по-дълъг този живот на този парламент. Благодаря много за този разговор. Останете с нас. Благодаря аз. Анализът на ГЕРБ СДС на всичко това, което се чу вчера в пленарната зала и това, което може би ще се чуе пък в съвсем близките дни, защо не и часове. Тук вече е Христо Гаджев, депутат от парламентарната група на ГЕРБ СДС. Здравейте! Добро утро! Тъй като преди малко говорихме за анализа, който са си направили от БСП, ГЕРБ направиха ли вече своя такъв на тези резултати? Първа загуба от години наред. Така е, първа загуба и то с минимална разлика благодарение на гласовете от чужбина, защото ако се видят резултатите от сайта на Централната избирателна комисия, ГЕРБ е първа политическа сила с над 1% в България. Но с гласовете от чужбина, не знаено защо забавяне толкова дълго за обявяване от страна на ЦИК, всъщност Има такъв народ, печели изборите, да им е честито. За съжаление, с такава ниска избирателна активност, не мога да кажа, че има голяма представителност, на която иде от политическите сили в парламента. Господин Гаджев, само че ние помним едни доста големи проценти победи назад във времето в ГЕРБ, така че едва ли не сега да се оправдаваме с ниската избирателна активност. И с не само с ниската избирателна активност, и въобще и с действията и на натиска и всичката мръсотия, която се изля върху политическа партия ГЕРБ през последните 2-3 месеца, с доста преднамерените акции, конкретно към активисти на ГЕРБ от страна на МВР и лично организирани от, предполагам, от министър Рашков, показаха, защото хората бяха наистина мачкани и плашени, за да излизат да гласуват. Вие наистина ли не виждате проблем в вашето управление? Проблеми със сигурност има. Няма как партия, която е била 4 години в управление, един пълен мандат, впрочем, нали, Борисов не си подаде оставката, си изкара, говоря за последния мандат, който пак беше коалиционен. Преди това имахме още един коалиционен мандат с Реформаторския блок и само веднъж от 2009 до 2013 година сме управлявали сами.
с правителство на мнозинството. Всичко останало до тогава беше с коалиционни правителства. Няма как, първо, три правителства, второ, 4 годишен мандат изцяло изкаран, една година близо протести и политически сили, които си правиха цялата и основна кампания единствено и само върху ГЕРБ. И това нещо да не даде резултат в срив на доверието към нас. Господин Качев... Нашата работа сега е да докажем и да покажем лицето на ГЕРБ, да покажем политиките на ГЕРБ и да покажем всъщност в ролята на градивна опозиция какви са нашите цели от тук нататък. Въпросът е, че хората протестираха миналото лято и тогава всички ви питахме, вие чувате ли какво ви казват хората. Те сега ви го казаха и на изборите. Това ли е краят на управлението на ГЕРБ изобщо? Виждате ли се отново някога там, на това място? Нека видим как ще се развие сега управлението. Дали ще има всъщност управление на държавата в този парламент, защото се оказва, че някакси и 45-то, и 46-то по Народно събрание не успеят да излъчат правителството, се оказва някакси, че май без ГЕРБ не може да се намери някакво общо крато, въпреки че всички останали партии са против нас. Пак казвам, ГЕРБ от тук нататък ще бъде опозиция, ако има правителство. Комфортно ли ви с толкова депутати да бъдете опозиция? Много, малко, 63-ма в опозиция, как звучи? Колкото са ни подкрепили хората, колкото доверие не гласувано с толкова депутати. Въпросът е, лесно ли ще бъдете заобикаляни от тук нататък? Дали ще бъдем лесно заобикаляни? Всеки път, когато има някакво мнозинство, да, 121 човек, а другите 119 човека биха могли да бъдат заобиколени. Тоест, в момента, в който има едно ясно очертано мнозинство, каквото впрочем вчера се очерта от близо 137 човека, между Демократична България, Има такъв народ, ИБНИ и ДПС, показва, че всъщност вече има една добре сформирана коалиция. Тези, които бяхме в 45-то Народно събрание, тази агония, видяхме и преди това заедността, така да го кажем, между ДПС и Има такъв народ и общото координираните им действия. Така че очакваме и от тук нататък да се потвърдат и за напред подобни действия и ще видим и вече при избора на правителство, кой всъщност ще го подкрепи. И какво мислите за тази коалиция? Как се случиха така нещата, че всички са срещу ГЕРБ? Поради простата причина, че, както казах, всички, които си правиха политическите кампании, основните им послания бяха единствено и само върху критика на ГЕРБ. Няма как. При горенето на толкова много мостове, включително сигурно и от наша страна, да може да се поддържи. Това е поради един от големите проблеми в момента, че не може да се поддържа голям диалог между различните политически партии. Ние го виждаме дори и в партиите, които уже заявяват, че искат да управляват заедно, и те не могат да формират нормален диалог. Кое е по-лошото за ГЕРБ сега? Коалиционно правителство, което ще дойде вероятно с заявката, че ще продължи част от ревизиите на управлението на ГЕРБ. Служебно правителство на президента Радев, което ви виждаме, че също продължава с ревизиите, или правителство на малцинството, от кое е по-лошо и се притеснява? Най-лошото е служебно правителство, не защото ние се притесняваме от него, а поради простата причина, че това ще продължи безвремието и липсата на парламентарно подкрепено правителство, което ще блокира приемането на бюджет, ще блокира приемането на каквато е законодателна програма и ще забави всякакъв вид реформи за евентуално следващи избори, следващо разпределение, преговори за парламент и така нататък, което означава ноември-декември в най-добрия случай. Така че едно безвремие от 6 месеца за страната и трети парламентарни избори по принцип са лоши. Не толкова, че има някакво притеснение от служебното правителство, което иде на президента Радев, а колкото, че това ще бъде загубено време за държавата. Дали ще има редовно правителство, предстои да видим. Наистина не се притеснявате от ревизиите, които се правят и са заявките за такива в бъдеща парламентарна комисия? Нека, лошо няма, нали, да се проверява. Но въпрос е да се проверява не само за политически пиар, ами да се проверява с данни факти и да се види, нали, реално какво се случило, а не какво политически изгодно да се каже, че се е случило, каквото беше всъщност в 45-то Народно събрание, комисията на Мая Манолов. Нека има подобна комисия и в този парламент. Виждам, че председателката на ИБНИ има желанието да има своята пиар роля и в тази функция, да се създаде, но нека не бъде толкова скоро с такъв, нека да бъде по-голям дори срок. Да се види и с служебния кабинет да влезе, защото и на мен ми е любопитно да видя ревизия как се стигнал до назначението на Николай Цонев за шеф на ВИК холдинг.
и подобни други интересни казуси, които се случиха и по време на служебното правителство. Нека се проверява, но да се проверява с факти, да се проверява дори безпристрастно, но да се проверява не за да се трупа политически пиар, а за да се види какво наистина е станало. Ако има нарушение, да си носи нарушение. Ами какво стана с господин Илчовски? Защото слушах преди малко госпожа Манолова го спомена. Къде е изчезна? Откакто се закри комисията април месец, да сте чували, дори МВР на Рашков не разследва случая. А всичко, единственото което каза нещо, служебния кабинет за ГЕРБ? Единственото нещо, което се оказа, е, че всъщност те първа научиха какво е фьючерсна сделка, защото се оказа всъщност, че това са били фьючерсни сделки между двете компании. Но това, което е заявката на госпожа Манолова, може би ще се превърна в една първата комисия бухалка в парламента, когато един бизнес ще може да идва и да делегитимира друг бизнес и да използва парламента за вътрешно бизнес войни. Господин Качев, по-големия въпрос, по-голямата картина тук е чувството за справедливост или по-скоро чувството за няма липсата на такава, която имат българските граждани. И за правосъдна реформа се говори от години, и за наказателна отговорност за тези, които прекрачат границите. Нека, ако има някой, който си е прекрачил границата, да си носи отговорността. Категорично. Впрочем, и ние от основните хора, които са в различен вид процедура, дали в съд или с обвинения за корупция, всъщност са били кадри на ГЕРБ. Ние няма не разпъваме чадър над никой. Дори наш замминистър е осъден, дори в списка забрана за пътуване за САЩ. Но това е доказателство, че всъщност ГЕРБ не е разпъвал чадър дори над собствените си кадри. А защо изобщо има такива кадри? Какво значи ами, не разпълваме чадър? За съжаление, очевидно някъде... Това са властени хора, властени от някого. За съжаление, явно понякога властта изкушава хора. Изкушава е преди, изкушава и за напред. Въпросът е да има достатъчно механизми, това нещо да бъде от една страна превентирано, да не може да се случва, от друга страна, ако нарушиш закона, да си носиш последствия. Какво мислите за съдебната реформа и нещата, които сега се предлагат? Ами да видим какво се предлага, защото аз изпълням една предна съдебна реформа и всъщност, ако трябва да съм честен, господин Гешев малко или много е дете на съдебната реформа на господин Иванов като правосъден министр. Да, вие се го прехвърляте този горещ картоф. Ами ако трябва да бъдем честни, тогава господин Гешев е първият прокурор, избран за главен прокурор. Всички преди него са били съдии. В опита си тогава да раздели съдийската от прокурорската колегия, за да намали влиянието на Цацаров, защото тогава беше фиксацията към главния прокурор Цацаров, върху съдийската колегия, се оказа, че всъщност съдиите избират съдии, прокурорите избират прокурори. Изненада, прокурорите си избраха прокурор, без да имат възможност от някакъв баланс от съдийската колегия. Сега трябва ли да бъде отстранена една длъжност? Как мислите? Аз мисля, че първо не трябва да се политизира толкова много самата прокуратура и действията на прокуратурата. Слушах през последните няколко месеца в различните програми главният прокурор да се избира от парламента, главният прокурор да бъде част от изпълнителната власт и въобще прокуратурата да бъде част от изпълнителната власт, или по някакъв начин да стане много по-зависим обвинението, държавното обвинение да стане много по-зависим от политиците. Дори преди малко слушах как политици трябва да избират прокурори, което на мен ми звучи. Първо, дека да помислим и да обмислим много пъти преди да... Кой как контролира главния прокурор? Кой как ще избира прокурорската колегия, че прокурорската колегия трябва да се избира от политици. Нали, съдийската колегия да се избира от съдии, но прокурорската колегия да се избира от политици. Господин Гаджев... Нека да помислим малко повече и да прецени малко повече, да има някакъв малко по-сериозен дебат, отколкото затворен вътре в съдебната реформа кампании. И случващото се изобщо в съдебната сфера, така да кажа. Провалът на ГЕРБ ли е това? Ами, не, напротив, в много отношения съдебната система си работи. Как ще работи, след като доклад на доклад от европейски говори, абсолютно и рецидивисти сме по отношение на съдебна реформа? Постоянно ни се казва колко сме зле. Всъщност в съдебната реформа е един от малкото моменти, които не са толкова засегнати в докладите. Това, което се казва, проблем, че има проблеми с корупцията. Ето, не, че има проблеми, не са ли толкова бързани нещата, да според вас? И с някои други моменти. Сега не съм го чел последния доклад, така че няма как да го коментирам. Но основният принцип за една съдебна реформа трябва да бъде и в подготовката на самите кадри в съда. Защото в съда или в прокуратурата, в цялата съдебна система. Като се почне през подготовката, като се мине през кариерно развитие, като се мине по начин на гледане на делата и на оценка на качеството на работата
на различните непрофесионалисти там. И чак тогава да се мисли, нали, за картинката на управлението. А, нали, фиксацията върху един или двама души, които са на ръководна позиция в съдебната система, няма да реши проблема. Защото един, като смениш един, примерно, главен прокурор с друг, какво точно ще се промени? Трябва ли Гешев да бъде сменен? Това не мисля, че е работа и тема на толкова на политиците. Не ви разбрах, ще подкрепите ли тогава механизма да се промени за избор на главния прокурор или за контрол на главния прокурор? Механизма за контрол на главния прокурор беше въведен благодарение на нас. И? На политиката на ГЕРБ. И? Какво като беше въведен? Въпросът е от тук нататък. Той е отчетен, се отчита вече пред Народното събрание. Но ако има... Да видим. Честно казвам, да видим как ще се развият нещата с мнозинството, защото много голяма част от желаните реформи всъщност си искат конституционно мнозинство. Дали подобно ще бъде реализирано, тъй като самите идеологии на различните политически партии, които ще формират, може би, бъдещото мнозинство, са от запазване на сегашната система в ДПС до мажоритарен избор на главния прокурор през Има такъв народ, до един вид съдебна реформа, Демократична България. Как ще намерят общото кратно? Предстои да видим новите управляващи. Може ли да се разчита отново на подкрепа на ГЕРБ за гласуване на правителство? Припомням, че през 45-я парламент бяха предложени депутати, които да подкрепят. Ами да видим дали подобна подкрепа ще бъде най-малкото поискана. Как мислите, ако бъде поискана, вие какво ще... Аз не мисля, че в момента, при положение, че има към момента 137 плюс 2, значи общо 139 човек мнозинство, подобна подкрепа би им била нужна. Благодаря ви много за този разговор. Останете с нас, уважаеми зрители, защото сега пък с Харлан Александров и Кольо Колев ще се опитаме да прочетем още за речите, които чухме вчера в Народното събрание и онези, които правиха като заявки извън това. Както ви казах, още за това, което чухме вчера, тази сутрин в нашия ефир, какво следва от тук нататък, коментарът в студиото сега на доцент доктор Харлан Александров и Кольо Колев. Здравейте! Добро утро! Добро утро! Кой какви сметки си прави и как ще излязат накрая според вас? Трябва да попитате сметкачиите какви сметки си правят. Нали, аз не мога да знам кой какви сметки си прави. Ете, вчера не бяха ли и показани, и заявени? Не, аз мисля, че това, което видяхме, е повод за безброй интерпретации и вълнуващи спекулации, но не можем да бъдем в умовете на други хора. Никой от нас няма такова свойство, освен някакви екстрасенси или магиосници. Ние можем единствено да продължаваме да вярваме, че хората ще следват здравия разум, ще следват някаква рационална политическа логика и ако е така, е съвсем сигурно, че важната сметка, за да им излезе на всички сметката накрая, е да се състави щогода успешно и стабилно правителство, което да излъчи този парламент такова правителство, което до две седмици ще видим дали ще се получи. Извън това има много частни партийни сметки, има идентичностен проблем, очевидно, за който се струва да се поговори допълнително. Има много скрити обвързаности, ангажименти, за които няма как да знаем. Ние сме, така да се каже, наблюдаваме върха на айсберга. Огромната част е в мътната и напоследък доста турбулентна вода, пълна с въртопи и с водовъртежи, които, разбира се, ако продължим в тази посока, в която сме тръгнали като политическа система и като общество, могат да погълнат не един и два политически субекта. Вчера видяхме ли мнозинство в парламента? Най-малкото видяхме движение по пътя на здравия разум. Като че ли така имаме смекчаване на позиции, така малко или много поразмиване на така наречените червени линии. Очевидно демонстрация на желание за диалог, в този смисъл наистина така върват по пътя на здравия разум. Което навежда на мисълта, че най-вероятно ще има правителство в рамките на този парламент. Доколко лесно то ще бъде състав, вече е друг въпрос, но очевидно ще има компромиси,
очевидно ще има разговори, диалог, търсене на партньори, съюзници. И отново сянката на ДПС се появи. Върна ли се тази партия отново като балансьор? Вижте, всяка партия малко ли много е балансьор. И идеята, че тук ще зачертаем с големия червен фломастер една партия, ме меко казано несериозно. Да, в крайна сметка ДПС е избрана от близо 300 000 човека, са гласували за нея. И как това... Демократична България ще обясни, ако подкрепи едно правителство и с подкрепата на ДПС, например? Нали говорим за някакви принципни коалиции? Има ли принципни коалиции? Без съмнение има така скелет на една коалиция, относително близка като схващания. Това е Има такъв народ, Изправи се, сега вече не съм открива, ние идваме, и Демократична България. Без съмнение това е в основата и без съмнение това не е достатъчно за търсене, за събиране на парламентарно мнозинство. Значи очевидно ще трябва да се търси, ако щете, и палиативни, и по-постоянна подкрепа от някои от другите политически формации. Какво са принципните коалиции? Нека да кажем така. В момента дневния ред на обществото се променя. Напускаме така периода на неостро противопоставяне, макар че много лесно можем да се регресираме отново. Има очевидно много високо очакване и то е напълно разбираемо да има правителство. В този смисъл всички политически субекти в този парламент са под нарастващ натиск да формират такова правителство. И когато питате, когато поставяте въпроса на чии очаквания отговарят с определено действие или бездействие, трябва да разграничим много ясно обществен интерес, широката публика от тясните партийни ядра, в чието при някои партии, особено така наречените протестни партии, има много силни, доста радикализирани ядра от привърженици, които в много голяма степен контролират поведението и курса на своите лидери. В този смисъл лидерството е под много сериозно изпитание поставено в тези партии, тъй като то трябва... Имаме инверсия. Нали? Тези, които до вчера протестираха, днес и бяха опозиция, днес в управлението, от тях се очаква да управляват в една ситуация с нарастваща политическа и много вероятно икономическа и здравна сложност. И в това отношение към тях има съвършено друг тип очаквания. И това е проблем за идентичността, както и за лидерството. Между другото, е много ясно изразен по повод на това, че и на мен ми е трудно да си спомня новото име на Изправи се, мутри вън, които вече не са мутри, а са и ние идваме. Нали? Идваме. Това е много интересно препозициониране. Това е партия с много подчертана или по-скоро коалиция или нещо като агломерация от политици, които са сменили доста партии, и от граждански активисти. Тя е с много, много ясно изразена протест на негативна идентичност. Нали? Те са, всъщност, партиите се... На практика те казваха, те почват да си дават сметка, че това е много по-печеливша позиция, да си в опозиция, да протестираш. И затова бърза да кажат, ние продължаваме да сме хората от площада. И така да се каже, изостават миналото, именно мутрите, които не е ясно кои са, дали колко са вътре, колко са вън, а го проектират върху бъдещето. Тоест има много ясен елемент на заплаха. Внимавайте, защото ще патите с нас. Което показва, че има голям идентичностен проблем с всички партии. Идентичностен проблем има ГЕРБ, разбира се, по силата на това, че макар и с малко, макар и от втория път, макар и с помощта на цялото служебно правителство, макар и с промяна на изборятелния закон, но те загубиха. С 0,5% загубиха. Това е тъжната за тях истина. И ще трябва да живеят с това, което е тепърво да отговарят на въпроса къде отидоха тези гласове. Разбира се, от друга страна, ролята на опозиция е много удобна в момента и, както виждате, те бързо влизат в нея. Борисов така с нескрито удоволствие прави това, което бяхме забравили колко добре прави, нали? Именно да критикува, да се кара и да дудне. БСП е много голяма драмата. Не знам така как. Тя очевидно е в изолация, сравнима с тази на ГЕРБ, макар че е потенциален партньор. ДПС е в протестните партии, вече казах. Там проблемът е идентичностен, защото те имаха негативна идентичност. Те бяха против нещо, сега трябва да бъдат за нещо. В това отношение, извън съмнение, най-напред е Демократична България, която поне има ясен дневен ред и то е реформаторски. С ДПС е много интересен случай, защото при тях негативната идентичност е ресурс.
ДПС е в състояние по силата на своята така токсичност, извинявам се за този остър израз, но е факт, в момента в който се прилепи към някой, веднага да постави под въпрос неговата революционна чистота и непоквареност. Доста остър език беше вчера от парламентарната трибуна на Да, ние го видяхме. ДПС е в много силна позиция, защото може да избира кого да подкрепи или кого да не подкрепи. Не просто кого да не подкрепи, а кого да подкрепи. И подкрепяйки го, може да се съсипе. Това е парадокса, в който живеем в момента, и това е политическия парадокс, пред който сме изправени. Тези, които бяха отвън, сега са вътре, тези, които са вътре, са отвън. Тези, които и са, те сменят места, да се много които често са презряни на хейтени, но се нека... оказват желани съюзници. Това е изключително трудна ситуация. Аз искам да изразя съчувствие към политическите лидери, които бяха в много по-комфортна ситуация до момента, и с огромен интерес ще наблюдавам тяхните трансформация, да не кажа агония, в така усилието да се препозиционират и да оцелеят идентичностно най-напред в новата ситуация. Да поговорим малко за отговорността обаче, господин Колев. Сега чуваме, ние ще подкрепим обаче, ако спазват принципни наши условия, но не искаме и не държим да имаме част от управлението, министри в управлението. А бягаме от отговорност ли? Значи не искаме и не държим са две различни неща. Доколко искрено не искат, това малко се съмнявам. Това е по-скоро игра. Ние сме принципни хора и нямам така позиции, властови позиции, въобще не ни интересуват. Нас не интересува нали, голямата програма, целите и така нататък. А защо не им вярвате? Ами най-малкото, защото не е много за вярване. Не е толкова, защото те наистина са някакви властолюбци. Въпросът е и в това, че участието и в едно управление пряко ли косвено се свързва с личностите, които участват в него, чрез властовите позиции, които заема съответната партия. Така че съвсем нормално е, подкрепяйки едно управление, ти да имаш и съответните властови позиции вътре. Изглежда малко безумно, че една партия ще формира правителството, а пък всички останали ще я подкрепят. Това няма как да има такъв народ да формира правителство. Но ако говорим отново в контекста на отговорността, бягане от отговорност ли ще бъде предложението да продължи служебния кабинет? Да бъде вече редовен. Това е изключително екзотична идея. Нали, спусната и така. То не е възможно. Значи, естествено, че служебното правителство е назначено от президента. Той има министър-председател. И сега какво? Ще, примерно, има такъв народ, ще назначи служебното правителство. Че то трябва да говори с министър-председателя. Дали той е съгласен, дали останете със съгласни. На нещо, което изглежда абсурдно. Така че могат да бъдат използвани отделни хора, отделни министри да бъдат покани в новото управление, но като цялост, нали, айде, тук сега ще го направим от служебно съвсем истинско, не е сериозно. Има такъв народ, е много любопитно явление, както стана ясно, мен ме вълнува темата за политическата идентичност. Те са, нали, загадка в това отношение. Имаха едно огромно предимство поради така неяснотата, нали, много ясна идентичността им на телевизионно шоу, политическата идентичност ще се изгражда в движение. Поради тази неяснота те можеха да привлекат, да всмучат буквално много различни фантазии, очаквания и надежди, което и направиха. Брилянтно го изиграха. Аз мисля, че това беше много силен ход мълчанието на Трифонов и на неговата дружинка. Сега обаче ситуацията е различна и от тях се очаква да се определят. Очаква се да напуснат тази комфорт на това да са всичко и нищо. Дали ще се справят, предстои да разберем, но аз лично смятам, че в стилистиката, която не просто на телевизията на господин Трифонов, а на политическата конфронтация от последната година, на политическия контекст, който възникна, той много добре си изигра хода с демонстрираното превъзходство, защото това, той е победителят, нали, вече казах, така много условен, с много малко, с голям зор, обаче това е факта и няма нищо по-естествено, ако твоето лидерство е оспорвано. Вижте, той пребори Борисов, това е като Дан Колов да пребориш, нали, а дали окончателно и доколко ще видиме, но е голям успех. Няма нищо по-естествено от това, ако си новият Артур на терена, в стилистиката на биткаджийството говоря, защото тя беше въведена като норма, нали, включително протестните партии, които сега му се сърдят, че не е по-колаборативен.
Нищо по-естествено няма от това да нашамариш другите малките. Нали? Ти си вече началник, раздаваш по няколко задвратника и вече е ясно кой кой. Той го направи. И сега те просто им казват, знаете си мястото, вие сте, някой ги нарече джудженца и ще слушате батко си. Това е изключително арогантно от гледна точка на конвенционалната политическа етика, но е абсолютно в стилистиката на протестното движение, което въведохме. Е, как имаме новина, че ще си говорят, ще има диалог. Това е голяма, това е много ясно. И вижте, единственото, което е важно е властта. Кой взима властта? Трифонов държи властта и ни го съобщава по този начин. Те много бързо получи и Трифонов и неговите хора, много бързо получиха своите шамари. За същото това поведение и за аз съм големия батко. Малките който... отказаха да целунат ръка и да бъдат... В резултат от което разбраха, че са спечелили наистина с малко, а не с много и не са най-големия играч на терена. Да, победил си, но все още има с кой да се съобразяваш и трябва да се съобразяваш много. Така че... именно това нещо, тези шамари, които получиха в последствие на този арогантен наистина ход, така възродиха чувство за здрав разум и той полека-лека почна да покълва, което пък ни дава основание да се надяваме, че ще имаме управление и избрано правителство. Минутка имаме до края на нашия разговор, господа, и искам да ви попитам нещо, което ще следим в днешния ден. След малко ще включим Иво Никодимов по тази тема, свързана с Иван Гешев и разглеждането и дебатите по неговото отстраняване в заседание на Висшия съдебен съвет. Това може ли да бъде и общия знаменател в парламента от тук нататък? Съдебната реформа и всички срещу Гешев? Според мен, ако нямат общ знаменател, който да е негативен, да бориме някой, да продължим революцията, да имаме общ враг, рискуват много бързо да се разпаднат и като протокоалиции. В този смисъл е съвсем сигурно, че това ще бъде фоновият шум най-малкото в тази система. Дали нещо ще се случи, друг въпрос. Но нека да кажа и това. За този парламент, за разлика от предишния, беше белязан от чувство за отговорност. Значи, те го излъчваха. Лека депресия. Нямаше еуфория и триумфализъм, за разлика от предишният кратък и буен парламент. И лекочно усещане за срам. Те отказаха да се снимат. Това са много ясни индикации. Някои излязоха. Да. Няма щастие в този парламент. Нека така да кажа. Понеже питате за отговорността, има тежки отговорности. Има мъка, ще трябва да се полагат усилия, няма радостта на победата. Господин Иван Гешев може да нанесе много тежък удар върху така оформената коалиция, ако си подаде оставката. Това е смисъл в плотяващото звено между трите формации. Така рязко ще отслабне. Разбира се, от неговото поведение не виждам особена надежда в това, така че ще бъде още дълго време изглежда спояващо звено и в този смисъл основа за обща борба. Благодаря ви много за този анализ в нашето студио и така ВСС ще разгледа искането за освобождаването на главния прокурор. Иво Никодимов ще следи заседанието. Включваме го сега с новините. Преди това здравей. Добър ден, Кристина. Както виждате тук, под звуците на хубава рок музика се очаква да започне в 9:30 заседанието на Висшия съдебен съвет, на което правосъдният министър предлага като първа точка от дневния ред, да бъде обсъдено неговото предложение за предсрочно прекратяване на мандата на главния прокурор Иван Гешев. Сред мотивите са на базата на един доклад, изготвен от служебния вицепремиер и вътрешен министър Бойко Рашков до правосъдния му колега, в който се посочва, че със свои действия главният прокурор, така да се каже, е уронил престижа на съдебната власт, тъй като е показал пристрастие към едни или към други. Това, което се визира, е, че абсолютно основателно са разпространени доказателства, събрани с специалния прокурор средства, които основни два типа разследвания, едното, в което бяха разпространени доказателства, събрани с специални разузнавателни средства, проверка на антикорупционната комисия за конфликт на интереси в въздушните сили, а другото са разговорите между Васил Бошков и разни други личности в началото на протестите миналата година, на базата на които пък има разследване за
така... Представители на боята ще влезем в дълбочото на Висшия съдебен съвет, за да внесем над 8000 подписа, събрани за отстраняване на Вагешов. Благодарим на всички граждани, Висшия съдебен съвет, за някакво варианта. Първо трябва да видим дали католиците в земята ще приемат това да бъде първа точка. Това наистина е геройство за една държава, определена от мафията. Всяко едно заседание. Вторият вариант е чиято прокуратура стои на местника на мафията, гласуване още на днешното заседание. Третият вариант е да направят комисия на Висшия съдебен съвет, която да провери тези факти и обстоятелства и да проведат следващите заседания, след като тази комисия изготви своя доклад. Какъв от тези варианти ще избере Висшия съдебен съвет, предстои да видим след 9:30 в началото на заседанието. Както виждате, и гражданско сдружение Боец провежда протест. Току-що обявиха, че в 9 часа ще внесат в деловодството на Висшия съдебен съвет своята подписка, която пък е събрана пред съдебната палата за оставката на главния прокурор Иван Гешев. Благодаря ти, Иво. Доста е шумно при теб. Очерта основните сценарии на развитие днес. Ще ги следим, разбира се, в новините по света и у нас. На финала на нашето предаване отново едно предупреждение, че високите температури наистина са предпоставка и за възникване на пожари в сухи треви, в Русе. Множество такива огнища са гасили в пожарната в последните дни. Кои са основните причини за тези инциденти и как пожарникарите да бъдат подпомогнати, сега ще разберем от Андрей Кючуков. Здравейте, намираме се във втора районна служба пожарна безопасност и защита на населението в Русе. Бързам да уточня, че по-голямата част от пожарите, почти всички са в сухи треви, няма засегнати земеделски площи и горски масиви. Сега тук до мен е Дойчин Пенев от първа районна служба пожарна безопасност и защита на населението, който ще ни сподели повече за основните причини за пожарите и начините да предпазим себе си и природата покрай това. Първо, господин Пенев, през последното денонощие, каква е ситуацията? Преди броени минути една пожарна кола дори излезе на сигнал. През последното денонощие ситуацията като цяло относително спокойна. В силите на регионална дирекция пожарна безопасност на населението Русе са реагирали на два пожара, свързани с пожари в сухи треви и храсти. Кои са основните причини за този вид пожари? Основните причини са човешката небрежност. Статистиката показва, че само около 1% от пожарите, възникнали в гори, са причинени от природни бедствия, мълни най-често. Останалите 99% причината за пожара са човешки небрежни действия. В тази връзка какво да направим, за да предпазим природата от пожари? На първо място е най-важно ако палим огън, да е само в определени за целта места. Като предварително сме си подготвили вода да загасим огъня, ако нещо стане и тръгне да излиза от обозначеното място или най-малкото, когато се тръгваме. Също така е добре да сме си подготвили и топалки, било то някакви гумени или от дървени клони. Важно е, особено в летните горещини, да не се изхвърлят незагасени цигари през автомобилите, защото намиращите се покрай пътя сухи треви, гори и храсти могат много лесно да се запалят от това, като разпространението на пожара може да стане в особено сложни терени и да трябва да участват изключително голямо количество сили и техника за погасяване на пожарите. Все пак, пък от друга страна, попадайки в една такава ситуация, какво на първо място трябва да направи всеки човек, попадайки на пожар? Най-важното нещо е да се защитим себе си от вредните продукти на пожара, от температурата и от дима. Изключително податливи на запалване са дрехите, които са изготвени от изкуствени материали. За предпазване на горните дихателни пътища е добре да се използва навлажнена кърпа или някоя памучна дреха. При забелязване на пожар хората е необходимо да съобщат за това на телефон 112 и да отговарят на въпросите на колегите от центъра. Последен въпрос, буквално с няколко думи. Колко души се грижат за пожарната безопасност в Русе?
Денонощно на територията на Русенска област на дежурство са около 30 пожарникари и спасители, които могат да реагират директно на пожари, като в случай на нужда може да се привлече допълнително сили и техника. Благодаря ви много. Както стана ясно, трябва да пазим природата. Бяха споделени от господин Дочин Пенев и основните начини да се предпазим и ние, и природата при пожари. Към момента ситуацията е относително спокойна, но те първа предстоят горещини. Още през следващата седмица се очакват 36-38 градуса, така че бъдете бдителни и пазете природата. Това от нас, колеги. Точно така, благодаря ти, Андрей. Така се разделяме, уважаеми зрители. До утре в 5.55.